8, 7, si ga 8, 8. Očuvamo 8, 8. Aha, ima. Представо съм си 8, да си пас жив и здрав. Това ми е мисълта. Ама, говорим за едно, но това е защото има една стих. Римляни 12:3. Символът на правилата е по-точен. Според вярата, който Господ отмерил на всеки. Но кой е вярата? Пускам. От кого зависи? От него зависи, бе, хора. Какво и да правиш, какво и да струваш, какви гимнастики да играеш, какъв въздух да... Аз съм ви казвал, не сте запомнили. Село Дивотино. Отиваме в село Дивотино на сватба. И там един дядо над 90 години. Казвам, дядо, но то беше преди 50 години. Сигурно си бил овчар по планината, за да доживееш 90 години. Ха! Овчар! 30 години в мината долу ви. 30 години в пепелта. И той се обърна и вика. Брате, години ти ги дава Господ. Какво и да правиш, какво и да струваш, ако Господ ти каже, оставям го, оставаш. Ако ти каже, доведете ми душата му, ангелите пристигат и взимат и те отнасят. Нали така беше с тоя, дето много му народиха нивите. Сетих се, какво ще направя? Ще направя големи хамбари, ама сега им викат силози. Нали? Големи силози с жито. И ще си каза, душо, имаш за много години. И Господ му рече, глупецо, тая нощ ще ти изискам душата. Тая нощ да минаваш. Имам за много години. Така и ние да не се трупаме за много години, да трупаме, а да благодариме на Бога, както казва Неофит Трилски, като имаме хлеб и сол, защото апостол Павел го е преведено от другата синодалната, гръцката, като имаме хлеб и дрехите, а той хлеб и сол, да сме благодарни. Да сме благодарни. А другото той ще го промисли. Така, да се изправим и да започнем. Добре дошли. Господи, събрани сме в Твоето име и вярваме, че Ти си посред нас. Всеки е дошъл със своя проблем, със своята нужда. Едни са болни, други са гладни. Ти знаеш, Господи, и ние Те молиме специално за Божидар и Стилиан, които въпреки, че единия работи, другия не работи, разчитат на помощи, молиме Те да промислиш за техния живот. Молиме Те да промислиш за всички уния, които психично имат психични отклонения. Молиме Те да промислиш за тия домове, в които има болни хора от COVID, от други тежки заболявания. Молиме Те за тия 20 и няколко души, които Ти и цари от рак, до един да ги опазиш. Никой да не отпадне, Господи. Нито един да не отпадне. Но всички да ги защитиш и да ги опазиш. Радваме се, че след 2 години дойде да видим сестра Мария от Франция. Замина си, пази я там във Франция, пази я от лекари, пази я от лъже учители, лъже пророци. Пази ги, Господи, всички тия люди, които Ти благоволи да ги цариш. И тука пред нас е нашата сестричка Криси, да й дадеш съвършено здраве, да бъде радостна и честита през новата година на Рождество Христово, да се усмихва и да се радва на другите брата и сестри и други, ако има такива с демонично нападение, натоварвания, развържи ги, освободи ги, молиме Ти за Господи, всички Твои люди, които са по болниците, по домашните легла, там където са, докосни ги, съживи ги, ободри ги, Господи, на Рождество Христово. Молиме Те, благослови нашето събрание. Ръководи ни, без Твоята благодат нищо не можем да сториме, Господи Исусе, за това Те молиме, за Твоята благодат на това събрание. Молиме Ти, Душе Святи, да ръководиш събранието ни. Бъди в нас и между нас, молиме Ти, Душе Святи,
запявай ни хубавите рождествени песни, когато сме навън, когато работим, когато стоим някъде вътре в нас, духът ни да ги пее тия песни и да слави името Господне. Където и да сме, винаги и навсякъде, да призоваваме и да славиме името Ти, за да бъде, за да ни е добре и ние да бъдем в Теб и Ти бъди в нас. Славиме Те, величаваме Те, Свята Тройце, заедно с ангелите на Рождество, да славим и да величаваме името Ти в висините и на земята, да се слави името Господне. Слава, чест и поклон на името Ти, Свята Тройце, Отец, Син и Светия Дух. Амин. На рождения Ти ден имаше нови видения за Тебе. Един едномоторен самолет с маскировъчна боя и се казва, че този самолет ще замине за Израел. И го видях, че кацна летището в Израел. Това са сигурно Твоите молитви за Израел. Така трябва да се молим за Израел. Нали, аз нямам желание да хода повече в Израел. Два пъти ходих. И за съжаление от второто ми посещение се върнах болен и от тогава дигнах в Израел, дигнах кръвното и оттам, където ходихме на Червеното море, а това море е осквернено. Нали знаете какво е било там? Содом и Гомор. И откакто стъпих на там в този Содом и Гомор, кръвното ми скочи на 200. И от тогава имам проблем. И нямам желание да ходя повече в Израел. Но за Израел, за Йерусалим сме задължени да се молим за мир в Йерусалим, мир в Израел. И така ние вярваме, че нали, има човеци, проповедници, разделят църквата от нали, една църква, еврейска църква, българска църква, църквата е една. Тя е от езичници и от евреи. Когато се моли за Христина, виждам един анимационен филм, на който се показва един елен с големи рога. Това виждам. Еми, дядо мраз с рогата за Нова година, дай Боже, да стане нещо благословение. Да. Но може да е някакъв дух, демон, някакъв, който да я атакува и да я тормози. И като каза ръководи това събрание, виждам един диригент, който... Ръководи, това е Божия дух, Святия дух. Се молеше за тези хора, са се благодарили за помощите. Началото. За помощите на сиромасите. Да. За Стилиан. Нещо и... нямаше ли? Така. Не, за всичките, които чакат помощ. Една ръчна количка, брат Петър ги знае, съм около и вътре имаме едно паве, обаче паве такова, дето го няма, огромно паве от гранит в количката. Зад количката не виждам човек. Тежка работа, тежък товар. Как го разбирате това? Место количка с помощи и паве вътре. Аз го виждам, само и казвам по-виждам. И това виждаш. Ами хората си дават подаръци за Рождество Христово, които са по... Ама не само богатите ви, по-сиромасите винаги е било така. Но сега нещо хората изведнъж се свиха. Нали, аз ви казвам какво е било и през тия години, които сме били, като дойде Рождество, като дойде Нова година, хората се отпускат, раздайте на сиромасите, посетете някой сиромах. Зарадвайте го. Е, имаше и такива случаи, не трябва да ги криеме тия. Когато на Нова година един брат пастир каза: слава на Бога, благодариме на Бога, благодариме на нашите мъдри управници, защото в България няма гладен човек. И тази нощ Господ ми говори и каза: утре един улица Опалченска, номер 35, има два входа с 35, то те водят към едно и също място. И попитай за Надежда Комарова. Отидах с брат Цецо, попитахме, показаха ни вратата,
Отвори се една врата, половината покрив е паднал, сняг вътре в антрето. Влезнахме в стаята, цялата стая, това стена мокра. Една жена, скелет облечен в дрехи. Вие ли сте Надежда Комарова? Да, аз съм. Господ ни праща при вас. Имате проблем, тя се разплака и казва, живея с три лукчета на ден. Сутрин едно лукче, на обед едно и вечерта едно лукче. Така живея. Кожа и кости. Подрезали тока, защото пенсията е била 15 лева социална помощ. Мъжът е починал. И какво се оказва, че тази мила сестра е стринка на космонавта Комаров. Нейният мъж е чичо на космонавта Комаров. И умира от глад там. А брата пастир каза, слава на Бога, благодариме на управниците, че в България няма гладен човек. И сега сигурно има гладни човеки, ама ние не ги знаем, а трябва да ги издириме, да ги издириме кой къде има проблеми, да видиме, да се помогне на тия хора, които са гладни, които мръзнат. Това е християнството, защото знам, че ще ми кажете, християнството е вяра, няма нужда от дела. Спасяваме се по благодат. А така е по благодат. Спасяваме се по благодат, но сме определени, след като сме си спасили по благодат, Бог ни е определил да вършим добри дела. Какви добри дела? Да нахраним гладния, да облечем голия, да обуем босия, да помогнеме на болния, да посетиме затворника. В затвора бех, не ме посетихте. Колко души от вас сте посещавали затворите да си дигнете ръцете? Един, двама, трима. Аз съм бил и вътре там, в ловешката психиатка затвори, съм бил с нерест. Трима, четирима. Банка има един, четирима. Е, през затвора редовно. В затвора бех, не ме посетихте. Колко от вас са посещавали болниците? Не, повече са сега. Болниците са повече. Обаче трябва всичките брати и сестри, всичките да посещаваме болните. Всичките. Другите, 50-те Божия църква гледа с малко с от високо на баптистите, но аз знам баптистите, че всяка неделя голяма част от тях от църква не си отиват дома, а отиват по болници. Отиват по болниците и помагат на болните. Цели семейства. Аз това го знам. Те го правят да не се знае, нали? Ама тайно го правят. И ние казваме, а те не говорят езици, те не са кръстени, те няма да влезат в небето. Но не се знае там. Господ ще ни сложи на вините и ще видим кой. Ами сега да пееме, така ама да пееме като ангелите, небесата, които възхваляваха. Затова ви казвам, отворете кесиите си за сиромасите, раздайте, пръснете. Раздаде пръста на сиромасите, правдата му пребъдва вечно. 314. Тиха нощ, свята нощ. Oh,
Ако я знаем. 315? Знаем ли? Да. Е, от слава, да. Чудесен глас,
Чорборелик, сединелик, Васява нежний сад, Васява нежний сад. Алла, кто зигата видит?
Друга песен има ли да пееме? Ангелския глас. Номер? 318. Защото живееме наистина в тежки времена. Това, което тук четем, вече го виждаме по църквите, навлиза духа на лъже пророка. След това застанах на морския пясък и видях да излиза от морето звяр с 7 глави и 10 рога. На роговете му имаше 10 корони, а на главите му богохулни имена. Звярът, който видях, приличаше на леопард. Нозете му бяха като на мечка, а устата му като уста на лъв, и даде му змеят силата си и престола си и голяма власт. И видях, че една от главите му като че бе смъртно ранена, но тая му смъртна рана заздравя. Тогава се почуди цялата земя и тръгна подир звяра и се поклониха на змея, който бе дал власт на звяра. И поклониха се на звяра, казвайки, кой прилича на това звяр и кой може да воюва с него. Не му се дадоха уста, които говореха големи думи и богохулства. Даде му се и власт да воюва 42 месеца. Тогава отвори уста за хула против Бога, за да похули името му, жилището му и ония, които живеят на небето. И даде му се да воюва против светиите и да ги победи. Даде му се власт над всяко коляно, език и народ. И му се поклониха всички жители земни, чието имена не са записани в книгата на живота при Агнеца за клан от създание мира. Който има око, нека чуе. Който отварва в плен, сам ще отиде в плен. Който с меч убие, той трябва с меч да бъде убит. Тук е търпението и вярата на светиите. И видях друг звяр да излиза от земята. Той имаше два рога като на Агне и говореше като змей. И всичката власт на първия звяр, той действаше пред него и караше цялата земя, жителите и да се поклонят на първия звяр, чиято смъртна рана бе заздравяла. И върше големи лижби, та дори и огън сваляше от небето на земята пред човеците. И лъстеше жителите земни с лижби, що му бяха дадени да върши пред звяра. Като думаше на жителите земни да направят един образ на звяра, който има рана
от меч и остана жив. И даде му се да вложи дух в зверовия образ, та зверовия образ дори да проговори и подейства тъй, че да бъдат убити ония, които не биха се поклонили на зверовия образ. И той ще направи, щото на всички, малки и големи, богати и сиромаси, свободни роби, да се даде белег над дясната им ръка или на челото им. Та никой да не може нито да купува, нито да продава, освен оня, който има тоя белег, или името на звяра, или числото на името. Тук мъдростта, който има ум, нека пресметне числото на звяра, понеже е число на човек и числото му е 666. Амин. Така, можем да седнем. Така, Библията говори за един змей и за два звяра. Един звяр излиза от морето, а други излиза от земята. Змея, по-натам ни се обяснява кой е. Змея е Сатана. Змея е Сатана. Единият звяр се казва Антихрист, а другият звяр се нарича лъже пророк. Много е говорено за Антихриста и почти нищо за лъже пророк. Почти нищо, а точно той действа, точно в момента лъже пророка действа по църква. Той, който действа, който настройва, който кара хората да се съгласат на лъжата, да се поклонят на лъжата, да приемат лъжливо учение. Той, който внася моралното разтление в семействата, в държавите. Вижте какво се прави. Война се води да се узаконят еднополовите бракове. Сега чух за някакво дете, което майка му и баща му били жени, и двете, и няма как да го приемат в България, защото нещо пречело се, нали? Трябва да се узакона, по някакъв начин да се узакони. То е родено от една от жените, а другата се прави на баща. Какво е това? Содом и Гомор. Содом и Гомор. Човечеството върви натам. Но за всичко това ние сме предупредени. Още пророк Даниил, още другите пророци говорят, че ще настане такова силно време. Ние ще четем за някои от тия пророци, които са говорили. Йоан вижда да излиза от морето звяр със 7 глави и 10 рога. На роговете му имаше 10 корони и на главите му богохулни имена. След това гледах, казва пророк Даниил в нощните видения, ето четвърти звяр, страшен и ужасен и твърде силен, имаше голями железни зъби, той пояжда и троши, а остатъците тъпче с нозе. Той се отличаваше от всички предишни зверове и имаше 10 рога. И ме отнесе духом пустинята и видях една жена да седи на червен звяр, който беше пълен с богохулни имена и имаше 7 глави и 10 рога. А жената беше облечена в багреница и червено, украсена с злато, драгоценни камъни и бисери, в ръката си държеше златна чаша пълна с гнусоти и нечистоти от блудството й и на челото й бе написано тайна. Вавилон Велики, майка на блудниците и на земните гнусоти. Майка на блудниците и на земните гнусоти. Коя е тази жена? Езавел. Езавел. Кой? Езавел. Тая жена е Езавел. Ма каква е жена в момента? Тая жена какво представлява? Жената... Църквата е жена. Нали? Това е организация, някаква организация, някаква партия, някаква организация, която води хората точно към това, точно което говорихме. Какво е това? Двама мъже да се оженят и две жени да се оженят. Какво е това? Разврат. Разврат. И кой благославя подобни дела. Четеме, нали, информация от англикански църкви, там, нали, ръкополагат пастири, ама так гласуват, самата църква гласува, нашия пастир е хомосексуалист, да гласуваме. 70% от миряните гласуват да стане пастир.
30 са против и той става пастир. Такива ли трябва да бъдат пастирите и свещеници? Не трябва да бъдат свещеници. Свещеникът трябва да се ожени за девица от собствения и народ. Не девица от друг народ, от собствения и народ. Да бъде девица. Ако жена му умре, той може да се ожени за жена вдовица, която е овдовяла от свещеник. Вдовица, чийто мъж е бил свещеник. Това са Божиите заповеди. Какво става сега нашите братя пастири? Женат се за американки там. Собствения Америка, собствения ли народ ли е? Еми, спазват ли тия правила? Не ги спазват. Не се спазват. Господ държи на това, защото то си има значение, всеко нещо, всеко нещо. И така ние знаеме, че това е единия звяр, е личността Антихрист, който трябва да дойде, който ще дойде, който ще му се даде власт. И понеже сега чувам, нали не съм ги слушал, някои много известни нашите братя проповедници говорят, че той щел да бъде турчен или щел да бъде арабин. Не му се дадоха уста, които говореха големи думи и богохулства. Даде му се и власт да воюва 42 месеца. Богохулства! И той не може да бъде мюсулманин. Не може да бъде, защото мюсулманите вярват в Бога. Макар че го наричат Аллах. Нали, с нощи говорех с един бивш мюсулманин, който е повярвал, обади ми се от Англия, но момче, че се молим за баща му. Баща му се казва Аспарух, майка му се казва Силвия, да се молим за тях. Когато са научили, че това момче е повярвало в Господ Исус Христос, те го заплашват, че може и да го убият. Братята му и те са мюсулмани. И продал си е вярата, повярвал е в Исус. Но това не е тайна. Това момче е бил хомосексуалист. Бог го освобождава и той става християнин. И сега те не се радват родителите, че сина му ще се ожени, ще има семейство. А си е сменил вярата и е повярвал в Исус. И баща му и братята му са готови да го убият. Защо? Защото считат, че те са, техната вяра е по-правата вяра, защото така са ги натъхали техните ходжи там. И най-страшни са ония вярващи, които са най-ревностни за собствената си вяра. Те са най-опасни. Които са най-ревностни за правата вяра. И те са готови да убиват, готови са да хулят, готови са да мразят. Най-ревностните православни християни не обичат евангелските християни и не обичат католическите християни. Не ги обичат, а някои ги мразят. А какво казва писанието? Който мрази брат си, какъв е? Човекоубиец. И он е православен християнин, който мрази евангелските християни и мрази католическите християни, човекоубиец. Ама той обича Бога. Как се обичаш Бога, който не си го видял, а мразиш брат ти, който си го видял? Който си го видял? И когато питат некои, нали, слушах предавания и питат там един православен, такъв ревностен християнин. Ами, в Германия 50% от християните са католици, а другите 50% са протестанти. Е, ни един германец ли няма да влезем в Небесното царство? Ами ще влезне, ако станат православни. Тогава ще влезне. Същата история е с ревностите протестанти. Православните са номинални християни, те няма да влезат в Небесното царство. И как бе, нито един православен ли няма да... Ами да станат протестанти и ще влезнат да приемат кръщение със Святия Дух, новородени и ще влезнат в Небесното царство. Иначе няма да влезат. От кого зависи това? Да влезнат или да не влезнат? От мене ли?
От Бога. Един ден имало някаква конференция в 50-ната църква и се събрали там и коментирали кои ще влезнат в Небесното царство. Дали ще има православни, дали ще има католици, дали ще има от Божия църква. А сестра Мара Динова живееше отгоре над църквата, в таванското помещение. И Господ ти заповядал и казал, слезни долу и кажи на тия, дето философства долу, дето много говорят, че кой ще влезне в моето небесно царство, не зависи от тях. И е чула тия думи. Това е моя лична привилегия. Когото искам, ще пусна в небесното царство. Това не зависи нито от евангелските пастири, нито от владици, нито от патерици. Може ние да кажем, е това момиче, или там онзи човек, не може да влезе в небесното царство. Обаче Господ може да отвори вратата и влезе в радостта на господаря си. Това не е наша работа. А нашата работа е да се стараем да живеем така, че Господ да ни каже, влез в радостта на господаря си. Но ще минеме, ето всички минават през жестоки изпитания. И е важно името ни да е записано на небето. Сега, това записване, едни считат, че това записване е когато те проговорят на език. Тогава се записва им. Други, когато получават новорождение, нали, усещането за новорождение. Аз имам откровение, че това записване става, когато човек приеме водното кръщение. Кръщава се Божият раб Иван в името на Отца, Сина и Светия Дух. И когато протестантите не го правят, но трябва да почнат да го правят, когато свещеника пита кръщаващия си, отричаш ли се от Сатана? Отричам се. Три пъти го пита. Отричаш ли се? Три пъти. След това. Отрече ли се от Сатана? Отрекох се. Отрече ли се от Сатана? Отрекох се. Съединяваш ли се с Христа? Съединявам се. Съединяваш ли се с Христа? Съединявам се. И аз те кръщавам в името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Името ти се записва в книгата на живота. Но когато това го правиш съзнателно, неформално, защото аз съм свидетел, кръщава се един млад човек и го питам, вярваш ли в Исус Христос? Не. А защо се кръщаваш? Защото ми вика, трябва кръщелно. Ама тук виновен свещеник, защото не го пита, вярваш ли, отричаш ли се от Сатана? А това се прави формално. Такъв човек, който се е кръстил преди 5 минути и пред мен казва, не вярвам, той вече е задраскан. Макар че е записан в книгата на Господ, който се отрече от мене, какво ще стане? И аз ще се отреча от него и няма да изповядам името пред Отца и неговите ангели. Пред Отца и неговите ангели. По-натам, какво е необходимо? Новорождение, за да станем нови човеци. Нови човеци, за да можем да се борим с изкушенията. Защото изкушения ще дойдат. Не може да не дойдат. Исус казва, ще дойдат изкушения. Ще дойдат много лъже пророци и лъже учители. Ама много! Как да се оправим ние? Първо, като приемеме и се молиме за прошка на греховете, всеки един от греховете ни да бъде простен и се покаяме. И това е покаяние, което изисква изповед на греховете, за всеки грех да се изповядаме и да молиме. Каквото сме съгрешили, откакто се помним като малки дечица до този миг, каквото съгрешихме, прости ни Господи. Ако след кръщението и след новорождението сме извършили смъртни грехове, не грехове такива, нали, слушах този
Боян Сараев. Вика, идват с едни списъци, вика, по половин час, какво казал на то, какво казал? Абе, брата и сестри, не за такива грехове става дума, бе. Абе, грехове, които вие след като сте кръстени, след сте новородени, сте извършили смъртни грехове, неща, които, а вие тия грехове не ги казвате, а на това си казал, на она си го погледнал на криво. Тия неща, само като се помолиш, Господ ти прощава. Става дума за смъртни грехове. След като си кръстен, след като си новороден и извършиш грехове за смърт, с нощи ми питаше той от Англия, кои са смъртните грехове? Ами смъртни грехове са всички грехове, в които Библията казва, който извърши този грех, Стария Завет, Второзаконие, който извърши този грех, да бъде осъден на смърт. 27 глава от Второзаконие са описани проклятията, който се съвокупни с роднина, братовчетка, с леля, стринка, който извърши това и това, който направи еди какво си. Там са описани тия грехове. И ако си го направил, трябва да си изповядаш. Трябва да изповядаш греха си, защото този грех работи и дава вход, дава врата на бесовете да те атакуват. Да те атакуват. И в момента, когато ние вършиме смъртни грехове, ние не сме задръскани от книгата на живота, но когато се отречеме от Исус, когато похулиме Бога, когато изговориме хула против Святия Дух, тогава името ни се задръсква. И са ми задавали този въпрос. Добре, ти казваш кръстени, ами Тодор Живков се е кръстил във вода и всички комунисти на времето се кръщавали. Абе, ако тия всички комунисти извикат последно време, Господи, помилвай ме! Бог ще ги възстанови. Защо? Защото обещал. А в последно време, който призва името Господне, ще спаси. Ама ако тия комунисти псуват Бога и хулят Бога, ами ще ги задраска Господ. Ще ги задраска. Мойсей казва, изтрий ме от книгата на живота. И Бог му казва, ще изтрия книгата на живота, който ми е съгрешил. Който е съгрешил, той ще бъде изтрит. И задачата на Сатана е точно това на тия двама бесове, тия зверове. Единият звер е Антихриста, той е духа на Антихриста. Ние очакваме да се яви личност, нали? Личност Антихрист, който на когото ще създаде властта на цялата земя. Бог ще го допусне, за да бъдем изпитани, всички да бъдем изпитани, дали наистина обичаме Господа нашия Бог. И затова Господ казва, не знам къде беше, че във Второзаконие, ако се дигне между вас пророк или съновидец и ви каже пророчески сънища и видения и те се сбъднат и всичко, което те говорят е истина и се сбъдва, и тия пророци ви кажат, да отидеме да се поклониме и на друг един Бог. Вие не слушайте тия пророци, защото аз съм го допуснал, казва Господ, за да ви изпитам и да видя, обичате ли наистина вие Господа вашия Бог. Ще дойдат пророци, не лъже пророци, пророци, които ще ви кажат, приеми това, приеми и онова. Ама нема го в Библията. Ама Исус казва това. Ама нема, ето, аз съм пророк Господен. И тук трябва да кажа нещо, че много хора, на които Бог им е дарил целителни дарби, са закъсали, защото искат да стават пророци. А то не им е дадено да бъдат пророци. Такъв е Бранхам. Бранхам се е молил за болни от рак, от парализиране Бог и изцелява. И по едно време той решава да става пророк и почва да пророкува. И пророчествата не му се изпълняват. Не му се изпълняват. Затова трябва много да се внимава. И нека ме чуе, ние ще молим за брат Илия Миланов.
Бог му е дал дар на изцеление. Истина ли? Аз знам, че е истина. Аз знам, когато се моли за болни, аз усещам помазането. И сега се моля за помазането, но сега е болен. Има проблеми с черния дроб. И той се опитва да става пророк, а не е пророк. И той да ме чуе, защото ние срещаме хора, нали, отиваме при едно болна жена и питаме 50-та, брат или идва ли тук, идва, моли се, какво ти каза, след 3 дена ще оздравя, оздравя ли? Не. Два пъти идва. Втория път, какво ти каза, след 5 дни ще оздравяеш, оздравя ли? Не съм оздравял и тази жена почина. Искам да ме чуе той. След това отидахме при едно парализирано момче. Има свидетели за тази работа. И те ми казаха, брат Илия Миланов идва, моли се тук много усърдно и каза, че след 5-6 дни детето ще стане. Минаха 5-6 месеци, 5-6 години детето не става. Разбирате ли какво ви говоря? Истината. Ако ти е дадена пророческа дарба, говори, но не дей бъде там, дето не ти е мястото. Защото на едни даде и царителни дарби, на други даде пророчески дарби, на други даде дарба мъдрост, на други и царителни дарби и така нататък. И така ми моля всички вие да се молиме за брат Илия Миланов, защото чувам, че е много зле, с черния дроб има проблем. И той да чуе, за да спре с пророчеството. Да спре, защото може да се размине, като Брахам. Нали, Брахам е с изцерителни дарби. Кажи и брат. Какво? Извинявам се, че ви прекъсвам. Да. Но има и още един грях при брат Илия Миланов, за който е предупреден и той го отхвърлил. Че Дева Мария е родила други деца. Не знам дали трябва да се молиме сега, аз предполагам. Трябва да му се каже. Никакви други деца. Казано му е. Казано му. И той отвърли. И той го отвърля. Еми, какво да правим? Милост. Милост. Ерес. Защо? Сега аз разбирам. Защо книгата му, четвъртия мъж, до две трети, аз усещам помазание, като я чета. И от двете трети натам, вече това помазание изчезва. Защото тия неща, които е описал, ги е извършил преди да е станал член на 50-тния съюз. И като става член на 50-тния съюз, той започва да отслужва Господна вечера с символи. Няма символи. Да. Няма символи. И аз искам да ги попитам, него и 50-ните, които се молят за кръщение Святия Дух. Когато се молят за кръщение със Святия Дух, те призовават кръвта на Исус. Кръвта на Господ Исус Христос да ме очисти от всеки грах, от всяко беззаконие, само че много често не казват кръвта на Господ Исус Христос, а само казват кръвта. И когато викат кръвта, сестра Мара на Виктор Вирчев, баба му, Вирчева, тя ми е казвала, както виках кръвта, изведнъж чувам, Святия Дух казва, чия кръв? И аз казвам, кръвта на Исус, кръвта на Исус. И пак Святия Дух. Кръвта на Исус на Винли. Кой Исус? И тогава аз вика, кръвта на Господ Исус Христос, кръвта на Господ Исус Христос. Ме очиства от всеки грех. Вярно е, че не очиства от всеки грех. Ми вярно е, пише го. Кръвта на Сина му Исуса Христа ме очиства от всеки грех. Но, братя, 50-ни, ма как ви очиства, бе? Нали я няма? Нали е символ? Може ли символите да ви очистят, бе? Символа на кръвта на Исус ме очиства. Ще те очисти ли тогава? Моли се и казва, символа на Исус Христос, кръвта на Исус ме очиста. Символа на Христовата кръв ме очиста. Няма да те очисти символа. Ще те очисти истинската кръв на Господ Исус Христос. Трябва да говорим истината. Който и ще да е, каквито и ще да са и патриарси, и папи, и каквито и да са, трябва да говорим истината, за да може
Защо? Защо се говори, нали, истина е, че тя има, че е родила синове и дъщери. Ама има Божие Слово и това Слово е против теб. Там на Голгота беше майката на Яков и Йосия. Яков и Йосия ги е родила друга Мария. И това Слово е против теб и ти казваш, не е верно, Дева Мария ги е родила. Защо казваш не е верно? Защото такова е доктрината на Петдесетния съюз. И знаете ли какво е чула сестра Мара Вирчева, като се е молила и казала, Господи, слава да бъде на името Ти, благодариме Ти, че ние петдесетните християни сме най-правите и че ние петдесетните християни нямаме идоли. Обаче в същия момент пак Святия Дух и проговаря и казва, имате идоли, ама Господи, ние нямаме никакви идоли. Вашите доктрини, с които изобачехте Словото Ми, са вашите идоли. Ето една доктрина за братята и сестрите на Исус, която е изопачила Словото Божие и това е идола на Петдесетния съюз. Един от идолите. И другия идол, че когато взимаме Господна вечера, взимаме символи. Какви символи? Значи Исус лъже ли? Исус лъже ли? Ето ги, идолите. И това е, кой го върши това? Духа на лъже пророка. Много хитро действа. Идваш, брат Виктор Вирчев, идваш тук, ръкополагаме те, брат Петре, в нашата църква. И какво трябва да прави брат Петър? Да проповядва, че Дева Мария имала, родила още 5 дъщери и още 4 синове. И какво ще стане с Петър Велев? Ще се събуди в ада. Ще се събуди в ада. Ела тук, викам, аз не съм дошъл да ме ръкополагат. Аз дойдох, защото ти имаш нужда. Сънувах баба ти Мария, ми каза, иди при Виктор и му помогни, ти имаш нужда от някаква помощ. Не, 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 ела тук да те ръкоположим. Викам, няма нужда да ме ръкополагате. Аз не съм дошъл за ръкополагат. И когато се разболя неговата бивша секретарка, му се обажда, брат Виктор е, брат Петър Велев и брат Димчо искат да те посетат, да се молят за твоето изцерение. Те са свидетели на много изцерения, на такива болни. Благодаря им за любовта Христова, която имат към мен, но не мога да ги приема. Ние не може да отидеме на сила. Да. Ние се молихме, аз се молих, всички ние се молихме. В България има регистрирани 485, ако не се лъжа, 50-ти църкви. 485 50-ти църкви се молиха за него. Баптистите се молиха, конгрешани се молиха, Божия църква се моли. Защо не се получи? Защото Бог няма да отстъпи от Словото си. Няма никакви сестри, никакви братя. Разберете ме. Разберете ме. Затова той дух на лъже пророка вмъква ето тия лъжи по църквите. Братята на Исус, сестрите на Исус, 5 сестри, нали, няма го Георги тук, в Пазарджик. Мисионерка специално е дошла от Канада. Мисионерка Пазарджик и проповядва за 5-те дъщери, сестри на Исус и 4-мата негови братя. И когато и говорим е жено, проповядва Шереш, ще се събудиш в вода. Ха-ха-ха, Ерес, аз да съм еретичка, а еретичка, чуваш ли какво говориш? Аз съм еди, какво си завършил? Нищо не си завършил. Завършил си една лъжа там. Научили са те, че Дева Мария е родила 10 деца, което е лъжа. Лъжа, казвам го тук в църквата. Лъжа, която се проповядва по евангелските църкви.
И така ние продължаваме тук да разглеждаме. И ето между другите рогове ще излезе един, който има човешки очи и уста, но който говори надуто. И ще постъпва този цар по свое щение. Ще се въздигне и възвеличи по-високо от всяко божество. Ще вземе да говори хулно за Бога и боговете и ще има успех, докле се не изпълни гневът, защото което е предопределено, то ще се изпълни. Не може мюсюлманин да стане да бъде антихриста. Той ще говори против всякакви богове. Той човек ще бъде атеист. Какво значи атеист? Теист значи вярваш в Бога. А атеист безбожник. Той ще бъде безбожник. Защо? Да го крием. Ние трябва да говорим. Макар че тия хора, нали, Бог да ги прости, са преминали. Нали? Министър, председател на България, Андрей Луканов, казва, питат го, вярвате ли в Бога? Той казва, аз съм православен атеист. Той е православен атеист. Питат президента на България, Желю Желев, вярвате ли в Бога? Почитам и уважавам традициите на православната църква, но не вярвам в никакъв Бог. И мислите ли, че времето е пълно с православни атеисти и православни безбожници? Той, дето не вярва в никакъв Бог, той е какъв е? Еми безбожник. Ние трябва да говорим истината, това е истината. Ама той е бил министър-президент, ама он е бил президент. Ама какъв ще да е? Ама какъв ще да е? Ето той се е поклонил тук на тоя, на антихриста, за да може да стане президент, за да стане министър-председател. Ама сега са видяли дали има Бог, дали нема Бог. Дали има православни атеисти, дали има католически атеисти. Няма. Сега са видяли. И за съжаление това е истината. Даде му се. Бог му даде на антихриста да воюва против светиите и да ги победи. Даде му се власт над всяко коляно, език и народ. И му се поклониха всички жители земни, с изключение на, чието имена не са записани в книгата на живота при Агнеца, заклан от създанието на мира. Затова ви казвам, вашите имена са записани в книгата на живота, когато сте се отрекли от Сатана, когато сега се отричате по мирния договор. Нощи ми се обади един младеж от Варна и казва, попадна ми мирния договор. Дадаха ми книгата и церение чрез вяра в Бога. За една нощ я прочетох. Аз съм бех напълен наркоман, пушех цигари, морално пропаднал човек. За една нощ прочетах книгата и церение чрез вяра. И сутринта вече не ме интересуват наркотиците. Бог ме освободи от наркотиците. Понякога Бог не работи по шаблони. Ние сме свидетели с Димчо, едно момиче от Пещера беше болно психически и ние отидахме точно 12 часа, седнахме на масата и аз започнах да говоря. То седеше от дясната ми страна, аз бех така, тя беше така на масата там. И ме поглеждаше злобно и от време на реве рамжеше нещо. Глупо сте говориш, верваш ли се на това, дето говориш, верваш ли се на това. Но само съм говорил, без да се моля. След 7-8 часа лицето му поразуме, това момиче погледна спокойно и бабата, като видя какво става с внучката, каза, утре отивам в партията и си връщам си партийния билет. Утре отивам в партията и си връщам партийния билет. Това момиче дойде на себе си. Усмихна се, все едно не е била болна.
сега работи в една телевизия. Журналист. 8 часа сме говорили, само говорили. Нито молитви, нито помазание, нищо. Нищо. И момичето оздравя. Момичето оздравя. Други случаи има, нали, подобни случаи, където Господ изцелява. От какво става, когато ние 8 часа стоим и говорим? Ами Божия Дух е между нас. Той е тук между нас. И ние се чудиме защо едно време, 84-та година, беха изцелени 100, над 100 души и откраднаха книгата да я занесат там на майор Николов, за имената на изцелените. Ами ние като почнахме от 2, свършахме в 12 през нощта или в 1. Е, тук в този салон, само че той това, тия стени ги нямаше, той беше до края там, нямаше туалети, то беше до края там. И тук бехме в Божието присъствие. И Той беше между нас. И Господ върши чудеса. И сега Господ върши тия чудеса. И съжалявам за брат Илия Миланов, обичам го. Той е единствен. Имаше някаква конференция на пастирите, 50-те пастири. Аз отидах там на събрание, той ми извика: ела с мене, седни до мене. Аз седа, нали, до него. Нали, започна молитвата, Петър Велев да се помоли за мене. Аз се молих за него. Ела с мене, долу има банкет на пастирите. Търгай с мене, аз седнах до него. И беха направили, хапнах нещо и аз нещо. Между другото. Всички други 50-ти пастири ме казало, книгите на Петър Велев да не се допускат в 50-тите църкви. Да се изфърлят, да се махат. И дойде една сестра от Кремиковци. Донесе ми книгата «Духовна пълнота». Влезна в вратата там на хола и я фърли там на земята. Ето, тая, нати книгата. Казаха ми да ти върна книгата. Защо бе, сестро? Ами защото вика, чета за дарбите и аз си мислих, че имам и царителни дарби, че мога да изгонвам бесове. И почнах да гоня бесовете от някакъв обладан и тия бесове като ме нападнаха и вече няколко дни не мога да спъна. Имам на теб, кой ти каза, че можеш да гониш бесове. Бог каза ли ти, ето давам ти власт. Не. Ама там пише, не ни даде. Ама той даде, Господ. Не аз. Той ги дава. Аз не давам дарби. Господ ги дава. Какво да правим сега? И брат Кирчо каза с брат Илия Миланов. Да се молим или аз продължавам да се моля. Господи, отвори му, говори му. Ти си му говорил толкова пъти. Говори му, че това е ерес. Никакви дъщери, никакви други синове. Света Богородица. Ма тя не е Богородица. На времето брат Димитър Куличев ме заведе в 50-тата църква в Самоков и ми каза, почвай тук да проповядваш. Идваш и почваш да проповядваш в Самоков. Започнах аз да проповядам, там имаше едно момченце 7-8 години, което не можеше да каже една дума. Няма. Вижте как изцелява Бог. Не както ние наредиме и ние както кажеме, така трябва да бъде. И аз слизам от дамона, а то ме гледаше се много хубаво момченце, гледаме така с едни очички. И като се знах от дамона, той ме пригърна така и ме гледа. И аз му попитах, Иво, обичаш ли Исус? И той като извика в църква, да! И проговори. Веднага ръководството на църквата пратиха Димитър Шишков и каза, повече там няма да ходиш да проповядваш. Но няма да ходиш и в други църкви. Тогава Костадин Бранков от 50-та църква ме покани да проповядвам в 50-та църква в Самоков. И там имаше едно момиченце,
Сашка, едно много хубаво русо момиченце Сашка, която беше сляпо, незрящо, не можеше да вижда. И ние започнахме да се молиме за Сашка. И както се молехме за Сашка, тя изведнъж почна да крещи и да вика, прозорците веха така от тая страна, нали, вон от тук, така, а там е улицата и тази улица вървеше до, на, не задънена, но те, нали, върви една улица е така и тази тега от тук. Виждам, един, два, три стълбове има до края на оная улица и наистина има три стълбове. Това момиче прогледа. И ми казаха, а тя беше 50-та църква. Тогава ми казаха, ти не можеш тук повече да проповядваш, защото си нарекал майката на Исус Света Богородица. Много голем грах съм извършил според тех миличките и аз трябва да попитам и брат Илия. Вярваш ли, че тя е родила Бог? Тя е родила второто лице на... Но има такава ерес и тая ерес е заквасила евангелските църкви. Тая ерес е на Нестори, че Дева Мария не трябва да се нарича Богородица, а трябва да се нарича Човекородица. Човекородица, че е родила човек, а другите жени не са ли човекородици? А тя е единствената, която е родила Божия Син. Абе, чакай да бе хора. Абе, Исус Христос Бог ли е? Ми Бог е. Кой го роди? Кой го роди? Еми, Дева Мария го роди. Еми, роди Божия Син. Божия Син. Не, тя не е Богородица. Защо не искаш да я наричаш? Защото ти искаш да бъдеш като нея, нали? Равен с нея. Е, не можеш да бъдеш равен. Не можеш да бъдеш равен. Не можеш да се равняваш. И веднъж повтарям го това за сестрите на вратата на Бачо Киро. А, Дева Мария, каква Богородица? Тя е една от нас. Ние сме като нея, тя е като нас. Една сестра идваше доскоро между нас, тук и тя беше там. Ценка на Боримира майка. Вика, знаете ли, кога ще станете като нея? Когато вие, мили сестри, 50-ни кръстени Святия Дух, родите синове, но без да се е докосвал мъж до вас. Тогава ще бъдете като нея. Но тия ваши синове, след като умрат, на третия ден трябва да възкръснат. Ако не възкръснат, не сте равни с нея. Затова внимавайте какво говорите, защото Божият ангел ни чува, ангела ни чува. И после ще питаме защо. И затова трябва да говорим и истината. Ето тоя дух на Антихриста е вътре в църквите. Неговата задача е да изопачи писанията. Първата му задача е да изопачи писанията. И християнина да се съгласи с авторитета на некой там, Бени Хим или некой голем проповедник. Нещо, което изкриви и ти да се съгласиш с него. Колкото и велик да е, каквито и чудеса да прави. Ако изопачава писанията му, казва, не, аз съм до тук с тебе. Аз съм ти, може да правиш чудеса. Защо? Защото Исус казва, и ще вършат големи чудеса, и ще свалят огън от небето. Ако е възможно да съблазнат избраните, ако е възможно да съблазнат всички човеци, затова не се очудвайте на чудесата. Господ ги допуска. Но освен това, Бог може да върши чудеса чрез някой човек, но той е човек, ако отстъпи, ако отстъпи от вярата, ако отстъпи от Божието Слово, той е до там с него. Вижте какъв е Бог, колко е строг. Бог говори на Авраам, който те благослови, благословен ще бъде. Който те прокълне, проклет ще бъде. И ще благослова потомството ти до хилядно поколение. И неговото потомство на Авраам е благословено до хилядно поколение. Но Бог избра Аарон. Аарон от Авраамовото потомство.
благословен да бъде свещеник на Израел. Първо свещеник на Израел. Избра го, него и синовете му да бъдат свещеници в Израел. Но синовете му донесоха и запалиха жертвеника с чужд огън. И какво стана? Падна огън от небето и ги уби. Синовете на Аарон. Господ не се церемони. Бог не се церемони, когато се нарушава Неговото слово. И каза Господ на Мойсей, кажи на братовчедите му там да ги вземат и да ги изнесат и да ги погребат. И ето ще ги заместват еди кои си там. Не се шегува Господ. Когато става въпрос за Словото, когато става въпрос да се изопачат писанията, не се шегува. Затова бъдете внимателни, брата и сестри, не се съобразяйте с никакви авторитети и с никакви човеци, защото дявола идва с именно с такива авторитети да те накара, да ти предложи, да те съвлазни. 84-та година, когато се събирахме тук, ме извикаха в Държавна сигурност и ми казаха, имаме ти доверие. Изпращаме те в Лондон да учиш богословие. Връщаш се и се избираш една църква. Конгрешанската, 50-ната или православната. В православната ти не си женеш, станеш митрополит. Ние ще уредиме да станеш митрополит. И какво трябва да направя? Само един подпис. Какъв е това подпис? Еми е тук. На тая молба. Молбата е готова. Дават ми и я слагат. Викам, прочетете ми, че не виждам си носа очилата. То началника на Държавна сигурност, другар началник, моля да бъда прият за ваш сътрудник. Обещавам безпрекословно да изпълнявам всички ваши заповеди и наредби. Един подпис, вика, и утре заминава за Англия да учиш богословие, връщаш се и ставаш председател на 50-ния съд, председател на конгрешанския или митрополит. Аз гледам подписа, тук да се разпиша и вътре в мене. Този подпис ти осигурява квартира в ада. Този подпис ще ти осигури квартира в ада. Благодаря ти, Господи. Нема да подпиша. Защо? Защото не искам невинни човеци да страдат. И ние не искаме. Къде са братца Куличев? Затвора. Защо? Защото развиват резка религиозна пропаганда. И те виновни са, че развиват трескава религиозна пропаганда. Щом не искаш да подпишеш, 7 години затвор. Добре. Затвора ми осигурявате квартира, облекло, отопление, осветление, храна. Няма проблем. 7 години, 7 години. По какво обвинение ще ми осъдят? Дейност против държавата. Минават няколко години, вестник Стандарт излиза статия, носи ми я пастир Томи Караколев, майор Николов е осъден на 5 години затвор за дейност против държавата. Думите, които ги изговори на мене, какво? Прочетахме това. Който откарва в плен, сам в плен ще отиде. Който праща хората в затворите, сам в затвора ще отиде. Отиде ли майор Никола? Отиде! Казвам ви това, защото ето пише го тук. Това слово не е случайно. Той не го е написал, не го е чул апостол, това да, апостол тук така. Който откарва в плен, сам отива в плен. Сам в плен ще отиде. И майор Николов. Прати Куличевите в затвора. Искаше и мен да ме прати, но Господ ме защити и опази. И
той отиде в затвор. И си лежа там 5 години. Е, разбира се, на лек режим като техен човек, но въпросът е, че това слово се изпълнява, брата и сестра. То се изпълнява. Побеждаваше светиите. Как ги побеждава? Ми вкара ги по затворите, влача ги там по съдилище и така нататък. Знаеме вече за двамата свидетели, че когато свършат своето свидетелстване, Енох и Илия, звярат антихриста, ще ги убие. И 3 дни и половина те, целият свят ще гледа телата им на времето, как можеше, който чете тия и всички човеци, ще видят убитите им тела. Когато нямаше телевизии, хората че как ще видят телата им, това тук, а ти сте вих, тук има нещо нередно, как ще видят човеците телата им, сега може ли да ги видим? Може. Показват ги по телевизията телата на Енох и Илия на Голгота, там са убити, и целият свят ги вижда. Целият свят ги вижда. Но какво ще стане след това? Михаил, великият княз, който брани синовете на своя народ, ще настане, ще се издигне и ще настане тежко време, каквото не е имало, откак съществуват люди до днес. Но ще се спасят в това време от твоя народ всички, които бъдат намерени, записани в книгата на живота. Всички, запомнете, защото вчера там една сестра, онзи ден ми каза, ама аз сигурно съм отписана, ама Господ ме оставил. И както се е вървяла по улицата, чува някакъв глас, ти, Бог те отвърлил, ти ще гориш в ада. Да. И тя се спряла и казала, ако с устата си изповядам, че Исус е Господ и повярвам в сърцето си, че Бог го възкреси от мъртвите, ще се спася. Аз вярвам, че Исус е Господ. Аз изповядвам, че Исус е Господ. Аз вярвам, че Исус е възкресен от мъртвите. Махай се, Сатана! И е освободено. Затова, мили брати и сестри, и не ми се обаждате по телефона, брат Петре, Господ отхвърлил ли ми е? Отвърлил ли ми е Господ? Абе ти, изповядваш ли, че Исус е Господ? Признаваш ли? Признавам бе, признавам. Ма вярваш ли, че е възкръснал? И как бе, вярвам, че е възкръснал? Ама ти не вярваш на това слово бе, Господ казва словото си. Ако изповядаш, че Исус е Господ и в сърцето си повярваш, че го е възкресил от мъртвите, спасяваш се бе, човек. Спасяваш се, ама аз съм грешен, ама той за грешници дойде. Той не дойде за светците, той дойде за грешниците, за да спаси грешните. И така не се чуди. И ти не се чуди, Криси. Вярваш ли, че Исус е възкръснал? Вярвам. Вярваш? Да. А вярваш ли, че е Господ? Вярвам. Еми ще се спасиш? Да. Ти си спасена, бе, защото някой ми се обаждат, вика, Криси и другите, дето имат проблеми, не ги пускай в църквата, твоето общество да бъде нали по-така подборано. Я се махайте, Криси ще идва тук при нас, защото вярва, че Исус е Син Божий и вярва, че Бог го е възкресил от мъртвите и че Исус ще дойде и ще ни грабне и Криси ще бъде при Исус, при нозете на Исус, много близко до Исус. Не се страхувайте, а това е духа на Антихриста, който действа по църквите. Бог те е зарязал, Бог те е отхвърлил. Бог те е отхвърлил. И така казах ви, който откарва в плен, сам ще отиде в плен. Който с меч убие, трябва сам той да бъде убит. Но тук има нещо, че неговата кръв ще бъде пролята. И аз съм свидетел на много хора, които са убили християни, и след това синовете и внуците си заминаха. Също загинаха. Загинаха, нали, за съжаление, внуците им си отидат. Защото какво можеше да стане, ако тия човеци, които беха убили християни, беха се покаяли. Техните синове и внуци сега да са живи.
техните синове и внуци сега да са живи. И затова ви казвам, намерете си мирния договор. Отричам се от греховете на родители и прародители до трета и четвърта рода и ги осъждам тия грехове. Отричам се, Неемия, четете книгата, четвърт час изповядаха греховете на отците си, изповядаха ги и ги признаваха и казваха, нашите отци направиха това и това, извършиха ни квоци, кланаха се на идоли, кланаха се тук на паметника на другаря Ленин. Удиха в да се поклонят и на мъртвия Димитров. Нали? Удили ли сте? Честно. Колко от вас са влизали да се поклонят на Димитров? Издали? Ето. И аз. Не, аз не съм. Извинявайте. Като деца, ученици са... От училището отива директно, но аз вече бех младеж. Опазил ме Господ, аз бегах и от манифестациите, ама Панчо ще ви каже там, един го ударил в корема, защо не викал там, като бил на манифестация. Какво е тази? Та манифестация каква е? Какво е? Но това е поклонение на другаря Живко. Отиваш там и викаш БКП, КПСС. Какво е това? Поклонение на БКП и на КПСС. И какво трябва да направим сега? Аз съм го викал, нали, като работник. Има събрание нещо и почват сега. Събрание на целия завод и почват. Сталин, Сталин, Сталин. И всичко плеска. Сталин никой не смее да мръдне. И само чакат партийния секретар да спре. И като спре той, всички се успокоят. И аз съм го правил. Господи, прости ми. Плескал съм и съм викал Сталин. Плескал съм и се радвам, когато го видех, имаше едва ли някои по-възрасти, може да знаят, на Орлов мост имаше един грамаден Сталин, колкото сградата тук. Грамаден, е така е казал Сталин, може би 10 метра. И беха го съборили, там беше се проснал точно на спирката сега, ето е спирката. Беше се проснал там и като минавахме там, работниците се подсмиваха и вика, е, не може да се издигнеш до небесата. Не може, до тука си, до тука си. Свалиха го. Помните ли, че град Варна беше преименуван на град Сталин? Да. Еми имаше... Имаше един... Нали, виз, да не говориме, вицуваме, това е така. Човека пътува за Сталин, но заспал. И влака пристига. Кара Сталин, отива кондуктора, минава по вагоните и той си хърка, там и спи и той го мотнал и кинал. Човече, ставай, стигнахме гара Сталин и той скача и почва. Сталин, Сталин! Така беха се вдисали хора. Какво е това? Ми ето кара да се поклониш. На кого? На кого? На един мъртвец. На един мъртвец. На кого? Велики мъртвци. Така че да знаете, че сега се чува за някаква неомарксизъм се надига в Европа. Неомарксизъм ще дойде в България и ще почват пак да се кладат Маркс, Енгелс, Ленин, Сталин. Затова внимавайте се. Аз като съм бил като дете и са ме карали да плескам там, и ме е било страх, че ще ме уволнат. Значи, ама аз не съм бил християнин тогава. Но Господ да ни опази за напред. И затова вече бягах, като повярвах, никакви манифестации, никакви събрания, никакви. И когато ме наградиха в 6 септември, юбилей на златна значка на Министерство на машиностроенето, защото бригадата на Петър Велев е първа в целия завод. От 50 бригади първа е на Петър Велев. А тя беше последна. Тая последна стана първа. Господ го направи. И бригадирите се събраха там и така, като вълци срещу мен. Той е най-голямия работник. Какъв е дал? Откъде не ще му дава златна значка? И аз се фърлих там на масата пред
началника на цеха, викам, раздели ме на тия тук златното. Какво имате против него? Той взема един лист и почна да пише. Петър Велев не ходи на манифестация. Значи знаят, че аз не хода на манифестация. А те ходят. Те имат задача на доклада. А тех също не им се ходи, ама ходят. Ами не ходи и ти, бе, аз да не съм те вързал там за манифестацията. Не ходи на събрание. Не ходи, той пише, не ходи на съвещанията в понеделник, го нема на съвещанията и той. Аз съм го освободил. Защото съм му казал, шефе, в понеделник се съберете и почвате, нали, да се види къде куца работата, за да тръгне работата. Ма вместо викам да се занимавате с работа, вие почвате. Сега ти си от ЦСК, оня там е от Левски и като се заядете двамата и Левски е такива чорбари, ония левскарите, не знам какви били и ще се избит. Аз не мога да ви слушам вашите глупости. И затова моля ти се, ако има нещо, некоя бригада против моята бригада, запиши си и кажи ми, аз ще го правя. Не искам да участвам, освободи ме от тия събрания. Освободил съм те. Освободил съм те. Защо? Защото и там се промъква лукавия. Какво е това, Левски ЦСК? Разделяй и владей. И дойде ли пак? Разделяй и владей. Това искат. Разделяй и владей. А кой е този дух? Ама духа на антихриста, бе, братя. Духа на лъже пророка. Духа на лъже пророка. Запомнете ги тия двама. Тук ги четеме в 13 глава. Защото не се говори нищо по църквите за лъже пророк. Нищо не се говори. Който пролее човешка кръв и неговата ще бъде пролята. Не се заблуждавайте. Горко ти, опустошителю, който не си бил опустошаван. Грабителю, когато не са ограбвали, кога свършиш опустошението си, ще бъдеш опустошен. И ти, кога прекратиш грабителствата, и тебе ще те разграбят. Това ще се изпълни за всичките тия, дето грабят се. Грабят, трупат, грабят и всичко ще бъде ограбено. Ще се изпълни, рано или късно. Тогава Исус му каза, върни ножа си на мястото му, защото всички, които се залавят за ножа, от нож ще погинат. И затова ние, като откровение го имам от Господ, оние, които имат огнестрелно оръжие, християни, домовете си да го изфърлят от домовете. Иначе Господ няма да ги изцели. И ние сме свидетели на такива хора. Едно момче беше тежко болно, 13 годишно момче. Имате ли оръжие у вас? Имаме. И свърлете ги, момчето да се оправи. Момчето се оправи, след няколко години пак се раздава. И кво се опазва? А викам, и свърлите ли оръжие? Абе, и свърлихме, ама аз имам, викам, магазин за оръжие. Бащата има магазин за оръжие. Викам, искаш ти детето ти да е здраве? Искам. Продавай, махай оръжието и махай се от този магазин. И този човек напусна тая работа и стана охрана в една банка, детето му е живо и здраво. Детето му е живо и здраво. Една жена идва дома да се молиме за нея, вика, дома ще си избиеме, само се караме. И аз се моля за нея и виждам един пистолет, поставен така на един статив пистолет. Вика, във вашия дом има оръжие. Никога не е имало оръжие в моя дом, сестро. Във вашия дом има оръжие, огледай си къщата. Вика, брат Петре, нищо не. Нема такова оръжие, ние се караме за древни работи и за глупости се караме. Аз знам, че е за глупости, ама там има един демон, който ви кара да се избиете. И ще дойде време, когато това оръжие ще бъде употребено. Един от вас ще перколяса и ще вземе оръжието и ще застреля другия. И свърлете оръжие. И минаха няколко месеца и тя ми се обажда по дърво. Брат Петре от Дупница, намерих оръжието. Какво намерих? Мазето огресиран един пистолет и убит в една ватенка и сложен там между гредите. И какво го направи?
Ами, взема го и го фърлих в един вир там на реката. Фърлих го в този вир. И какво стана с мъжа ти? Ами, настана мир, вика. В дома ми настана мир. Има неща, които духовният свят не ги разбира. Не може. И аз ви казвам, аз знам, чух. След промените са раздадени 900 000 единици оръжие на другарите, на членовете на партията. И всеки трябва да има оръжие. Защото може да стане контрареволюция, да се дигне нещо и те трябва да си защитат властта. Ако имате оръжие, дома изхвърлете го. Ако искате да оздравеете, ако искате да оздравеете. У дома имаше един ятаган, турски ятаган на село. Не знам от как е попаднал. Натроших го и го фърлих в реката. С този ятаган мога да се е проливала кръв. И то ми стои в къщата. Очиствайте домовете си. И третият ангел ни последвата, като говореше с висок глас. Който се поклони на звяра и на образа му и получи белек на челото си или на ръката си, той ще пие от виното на яростта Божия. Вино неразводнено, налято в чашата на гнева му и ще бъде измъчен с огън и жупел пред светите ангели и пред Агнеца. Димът на мъчението им ще се издига во веки веков. Няма да имат покой ни денем, ни нощем уния, които се поклонят на звяра и на образа му и които получат белега на името му. Тук е търпението на светиите. Тук са тия, които пазят заповедите Божии и вярата в Исуса. И видях друг звяр да излиза от земята, той имаше два рога, като на агне и говореше като змей. И с всичката власт на първия звяр той действаше пред него и караше цялата земя и жителите и да се поклонят на първия звяр, чиято смъртна рана бе заздравяла. И върше големи личби, та дори огън сваляше от небето на земята пред човеците и ластеше жителите земни с личбите, що му бяха дадени да върши пред звяра, като думаше на жителите земни. Да направят един образ на звяра, който има рана от меч и остана жив. И даде му се да вложи дух в зверовия образ, да зверовия образ дори да проговори и подейства тъй, че да бъдат убити ония, които не биха се поклонили на зверовия образ. А в Второзаконие още, ето казах ви за пророците, кой е тоя звяр? Това е лъжепророка, който сега се издига и не му се обръща никакво внимание. И този лъжепророк идва, пророкува лъжи и народа вярва и тича без да знае какво прави. Утре ще каже поклонете се на той и на оне. Защото ще се появят лъжехристи и лъжепророци и ще покажат големи личби и чудеца, за да преластят, ако е възможно, и избраните. И видях да излизат от устата на змея и от устата на звяра и от устата на лъжепророка, от устата на Сатана, от устата на Антихриста, от устата на лъжепророка. Три нечисти духа, подобни на жаби. Това са бесовски духове, които вършат личби. Те отиват към царете на земята и на цялата вселена, за да ги съберат за война, за онзи велик ден на Бога Вседържител. Не подценявайте духа на лъжепророка. Не подценявайте духа на Антихриста. И той ще направи, щото на всички малки, големи, богати и сиромаси, свободни роби, да се даде белег над дясната им ръка или на челата им, та никой да не може нито да купува, нито да продава, освен оня, който има този белег, или името на звяра, или числото на името му. Още не е даден този белег и не се
притеснявайте, че като бият инжекцията, на един брат ми се обади и каза: брат Петре, аз сложих ваксина, обаче казах да ми я бият на лявата ръка, защото нали, пише там, че ако е това, ако е белега. Не е белега това. Ти трябва да съгласиш доброволно, да се поклониш на Антихриста, да ти сложат печат на ръката или тук на челото. И с този печат влизаш в магазина, влизаш където трябва да влизаш, може би ще сложат, няма да може да се влиза и в църквата, но църквата ще мине в нелегалност. Ние говорихме миналия път. Какво ще стане? Сатана ще пусне една река, за да убие една мътна река, която да убие църквата, да убие жената. Но земята се разтвори и водата потъна. Нали, тая, каква е тая река? Каква е тая вода? Това са светските съблазни. Тия светски съблазни ги има в домовете ни, има ги в различните реклами, които ни се пращат от лево и от дясно, за да можем и ние да обикнеме това, което е в света, без да си даваме сметка какво ни предупреждава Словото. Ако някой обича света, той става враг на Бога. И ако който люби света, става враг на Бога. Който люби това, което е в света, славата, репутацията, богатствата, големите работи в този свят. Макар че между другото и тази духовна слава, и тя е страшна работа. Нали, виждате какво става с Бени Хим. Бени Хим във Варна. Какво направиха тия хора във Варна? Ами те му се поклониха. Никой да не пуска в дискуса повече от 50 евро. По-малко от 50 евро. Втори път минава дискус. Никой да не пуска по-малко от 20 евро. Други пари да не се пускат. Какво е това? Какво е това? И кълне. Кълне, показа ми го Димчо. Всички, които не ме приемат, кой е да бъдат проклети, да бъдат анатемосани, всички да бъдат. А зна ли той какво прави? Всички, които ги проклина, са чада Аврамови и който те прокълне, проклет ще бъде. Да. Той кълне себе си. Себе си. Бени Хим кълне себе си. Това става. Но хората видят големите работи, големите чудеса, големите работи, великите чудеса. Бог да ги помилва, нали, от Бени Хим там, какво беше неговата канцелария, ми изпратиха 7 покани за евангелизацията в Марсилия. Пачо беше в Марсилия. Аз ги занесех на дружба и казах: има ли някой, който иска да замине на евангелизацията в Марсилия, на Бени Хим? Един мъж стана и каза: аз съм летец от гражданската авиация. Пътувам до Франция често, ще отида на дай ми една покана. Дадох. Беха мисля 7 покани. Има ли друг? Няма. Поставяй ги дома на масата, на другия ден ги нямаш. И 7 наши приятели са заминали там и Бени Хим полага ръце и те падат като круши по земята. И какво стана? Той, дето ги е вземал. Ами опази ме от това поклонение, да не се поклона на Бени Хим. Опази ме Господ, като открана тия покани. Откраднаха тия покани. И като дойде тук, аз също не отидах на неговите в НДК-то беше и го сънувах, че дойде и ми се поклони до земята. Нема да му се поклона на Бени Хим. Нема да се поклона на никакъв такъв
велик евангелизатор. Защото много ви моля, напишете си Кашпировски и вижте, че Кашпировски прави абсолютно същите номера като Бенихим. Прави е така и народа пада. Бенихим прави така и народа пада. И народа пада. Така ли правеше Исус? Прави така и апостолите се търкалят по земята. Исус така ли правеше? Верно, падна едно момче, което баща му беше го довел. А духа го тръща на земята. Ама кой дух го тръща на земята? Оня, който го мъчеше и го фърнеше в огън, и го фърнеше във вода, за да го погуби, за да го погуби. Затова бъдете внимателни и ще покаже големи чудеца и знамения. И огън ще каже, да падне огън, и ще падне огън, и хората, Обаче ако ви кажат, Исус е имал 5 сестри и 4 братя, кажете му, лъжеш, лъже учител си, лъже пророк си, каквито и чудеса да правиш. Каквито и чудеса да правиш. Тук е мъдростта, който има ум, нека пресмете числото на звяра, понеже е число на човек, а числото му е 666. И тук са се мъчили, мъчили хората, писали се това име, онова име, благороден съм чел разни, не знам какъв ще да се нарича. Сега, иска се мъдрост, а ние знаем, че в еврейската азбука, в гръцката азбука, всяка буква съответства на някакво число. И там се събират разни числа, правят се такива изчисления. И когато за първ път ме извикаха в Държавна сигурност, седнах на една маса така, двама следователи срещу мене, и единия ме пита, ти имаш ли нещо против народната власт? И аз казах, еми да, имам. Той като рипнал стол. Ти си против народната власт, така ли? И към чакаве, ти ми питаш, имам ли нещо против? Имам нещо. И какво имаш против народната власт? И народната власт, викам, не е осигурила на българския народ Библия. Всеки българин трябва да има Библия. Какво искаш, бе? Ние комунисти да развишим такава религиозна пропаганда, че всички българи да станат християни. Това ли искаш ли? Викам, е, това ако направите, цена няма да имат. И другия ме пита, така ли, Библии? А какво ще кажеш за червения звяр? Викам, червения звяр не го познавам, викам. Червения звяр, хората казваха, че бил Хитлер. Отиде си Хитлер, айде, стана Ленин. После па стана Сталин. Отидоха си Ленин и Сталин, айде, сега викаме па това Садам Хюсеин. Садам Хюсеин ще ти замине и ще дойде друг. Но още, викам, не е дошъл. Но той като дойде, ще му се даде цялата власт и всички ще му се поклонят. Освен ония, на които имената са записани в книгата на живота. Затова е толкова важно нашите имена, брати и сестри, да са там, на небето. Аз се радвам за тая сестра Руми. Миричката, Бог да я прости. Руми сънувала сън. Тя беше от Конгрешанската църква в Самоков, аз там проповядвах. Сънувала, че гледа небето. И както гледала звездите, изведнъж едни звезди се събрали и написали Петър Велев. И тя си казала, блазема ме брат Петър Велев, името му е записано на небето. Обаче изведнъж звездите пак се събират и написват, Румяна еди коя са. И тя миничката така го изтълкувала, така казва, убиха я. Застреляха я в училището. Брат Петре, знаеш ли какво означава сън? Той е сън. Викам, означава, че ти си мислила за мен. Е, бълземо на Петър Велев, името му е записано на небето.
И Бог ти е показал, че и твоето име е записано. О, това не означава това. Аз вика си мисля, че Бог ми показва, дава знак, че трябва да се ожениш за мене. Викам, нема да се жена, бе си. Нема женене, това е небето. А това е за земята тук, онова е за небето. Моето име и твоето име са записани горе на небесата. Вярвай, ама аз съм грешна. Грешна, не грешна, там си. Записано. Така ако има тук некои, който си мисля, че неговото име не е записано, а той вярва. А той изповяда, че е християнин. И вярва, че Исус е Господ. И в сърцето си вярва, че Бог го е възкресил от мъртвите. Името му е там. Сестра Мара, там ти името. Краси, Красимира. Кристина, там е записана на небето. Да. И тия, които са им записани имената, няма да се поклонят на Антихриста. Няма да се поклонят. Господ ще им открие, че той е Антихриста и те не трябва да му се поклонят. Който и да е, какъвто и да е. Господ ни даде сили да можем да устоиме на тия атаки на противниците, на атаките на Антихриста. И трети ангел ги последва, като говореше с висок глас. Който се поклони на звяра и на образа му и получи белек на челото си или на ръката си, той ще пие от виното на яроста Божия. Вино неразводнено, налято в чашата на гнева му и ще бъде измъчен с огън и жубел пред светите ангели и пред агнеца. Димът от мъчението им ще се издига во веки веков. Няма да имат покой ни денем, ни нощем уния, които се поклонят на звяра и на образа му и които получат белега на името му, на ръката и на челото си. Работата е много сериозна, брати. Не е за подценяване, не е за пренебрегване. Во веки веков. Тук е мъдростта, който има ум, нека пресмете, че числото е 666. Тук е търпението на светиите, тук са тия, които пазят заповедите Божии и вярата в Исуса. Тук се иска ум, който има мъдрост, седемте глави са седем планини, върху които седи жената и са седем царе, от които пет има паднаха, единия стоя, другият още не е дошъл, когато пък дойде, той ще трябва малко да остане. И звяра, който беше и който го няма, е осмия, той от седемте и ще загине. И някои сега това го тълкуват, че обвиняват Православната църква и казват, това са седемте Вселенски събора и сега трябва да има осми Вселенски събор, на който да бъде издигнат осмия Вселенски патриарх и това ще бъде Антихрист. Но това аз не го вярвам. Това не е така. Други вярват, че това са, нали, седем папи и осмия папа ще бъде Антихриста. И това не го вярвам. Антихриста няма да бъде ни православен, ни католик, ни протестант. Антихриста ще бъде богохулник, запомнете го. Ще похули Бога, ще похули всяко божество, всякакъв Бог. Такива са атеистите. Такива са атеистите. Те не вярват никакво божество, никакъв Бог и техния. Дух е духа на Антихриста и този дух ще се всели в една личност, в един човек, на който дяволът ще му даде цялата власт на земята и ще стане световен диктатор или председател на световното царство. Световното царство. Сега може да стане председател на Европейския съюз, ама още не е на световното царство. Може да е на Съветския съюз, ама не е на Световното царство. Може да е на... каква беше? Руската федерация, но не е Световно царство. Той трябва да стане господар на целия свят. До тогава има време, но се подготвя времето. Ето сега, който не си сложи ваксината, не може да влезе да купува. Тоест, психиката на хората се подработва. Нема да може да купува, нема да може и да продава. Щом нямаш
сертификат, имаш ти цеф, да, можеш да продаваш, можеш да купуваш. Така ще стане. Психиката на хората се обработва, от кого се обработва? От духа на лъжепророка. Той дух е в света и той подготвя хората за това време, когато няма да може да влезеш, да купуваш и да продаваш. Но за сега можеш да купуваш, може и да продаваш. Освен това, пак ви казвам, не се безпокойте, Господ ще ни храни, Господ ще ни помага. Няма да ни остави гладни и жадни. Амин. Дори да гладуваме, аз вярвам, че ще ни храни с ангелска храна. Амин. С ангелска храна, как храни ангелите? Ни орат ангелите, не купават, пък ги храни. Нали и съществуват. Съществуват. Добре, ако имате въпроси, темата е много сложна, много деликатна, но едно трябва да помним. Пазете се от лъжепророците. Пазете се, защото те ще дойдат като чудотворци, те ще дойдат като евангелизатори, те ще дойдат като патриарци, те ще дойдат като митрополии, нали, епископи, големи хора. Лукавен ще ги подмами, ще ги подведе и те ще мислят, те самите ще си мислят, че когато убиват други хора, принасят жертва на Бога. Противът се, нали, на антихриста, на тия християни, немощните, слабите, които си четат Библията и Евангелието и вика, тука пише. Тука пише така, аз не мога да го наруша. Ако го наруша, ще оскърбя Бога. Ще оскърбя Исус, ще оскърбя майка му. Тука пише, нали? Другата Мария е родила Яков и Йосиф. Това вярвам. Тева Мария не ги е родила и няма да съгласа. Ама съгласи се и ще станеш пастир. Не. Ще станеш депутат. Не, не ми трябва нищо. Ще ти даде много пари. Ще направиш телевизия. Ето казвам ви. Брат Лазар е свидетел. Донесаха една кожена чанта с пари. Я служиха до вратата. Ето давам ми тия пари да направите християнска телевизия. Вие двамата с Лазар. И какво трябва да правим? Време на време, обърнете внимание, тактиката на духа на антихриста. От време на време ще говориш против православните. От време на време ще говориш против католиците. От време на време ще говориш против протестантите. И голема заплата, 1700 лева за това време, заплатите бяха по 300-400 лева, 1700 лева на Лазар му предложих. Една чанта с пари. И правите телевизия Вяра, да се казва телевизия Вяра. Ама аз не мога да говоря против католиците, аз не им знам нито служенията, аз не съм католик. Друго, ако съм завършил католически някакъв университет, е, толкова не знае за инквизицията. Ема аз знам за инквизицията, ама тия обикновени християни, католици в Испания, Португалия, в Мексико, в цяла Латинска Америка са католици. Това са мои братя, те да не са занимават с инквизиция. Не съм съгласен. Брат Лазар остана, аз си замина. Обажда се по тема. Брат Петрик, какво да правя бе? Да се съгласа ли бе? А, това е твой проблем. За мен проблема е решен. Аз не мога да говоря против децата на Исус. Против синовете и дъщерите на Бога. Да говоря, тия са такива, ние са инаки. Не мога. Нема да го направя. Втори път. Да се съгласа ли? Това не е моя работа. Бърти ми трети път. Отрекох се и некъв товар се слече от главата ми. Кой е това товар? Това е товара на духа на антихриста и духа на лъжепророка.
Тоа е дух на лже пророка, се е качил на него и му е казал 1700 лева заплата, ще си оправиш положението. Какво е това сега? Ти ще кажеш нещо против католиците. Какво като кажеш нещо против перицията? Какво като кажеш против православите? Какво е това? Какво е това? 1700 лева. Вземи, не бой се бе, за онова време, сега примерно 17 000 да взимаш. Нали? Обаче вика, като се отказах, страшен товар се слече от плещите ми. Затова ще дойде и с изкушения, ще дойде с съблазни. Ето ти заплата 2000 лева, обаче трябва да правиш това и това. Трябва да съгласяваш на някакви компромиси. Трябва да защитаваш лъжата. Трябва да кажеш една лъжа. Не мога да кажа лъжа. Ако не можеш да кажеш лъжа, няма такава висока заплата. Добре, няма, не искам висока заплата. Добре, имате ли проблеми? Проблеми има, ето ги. Сега ще ги прочетеме. Ще се молиме. Може би трябва да говорим сега за Рождество Христово. Но ние имаме откровение да караме наред по Библията. И сега се е случило пак точно тук, нали, да стигнем да говорим за Антихриста, Господ да ни е на помощ. То има време, другото ще го преруми. Моля? Още има време, да, още има, ще имаме и за Рождество. Да, кажи за въпросите. Мислиш, че те заедят, да, тъбе, не става какво прави. Тук в петия стих пише така. Петия? Петия, да. Пети, седми и петнайсти. Но петия дава срок. Не му се дава уста, които говорят горди буху, даде му се власт да воюва 42 месеца. След това. И даде му се воюва против светиите, седми, и да ги победи. Значи светиите всички са под нож. Те са част от тия, които са под престола на Бога. И в 15 стих и даде му се вложи дух така, така, да убидат, да бъдат убити уния, които не биха са покойни за Зверя и Овеца. Аз тогава, аз не искам да съм тогава, но който е жив тогава, няма къде да се скрие от него. И като го заведат там да се поклони, ще му режат главата. Така че мисля, че това е вторите три години и половина, когато и тия Енох и Илия ще бъдат убити и след това вече Господ ще се яви. Така си мисля. Това ще бъде след като бъдат убити. Следващите три години. Да. Но имаше един пастир Пери Стоун, американец, който проповядваше в НДК-то и той раздаваше едни книги за последното време. И между другото, той е за, в тази книга пише, че в пустинята, да. Чела ли си, да. Пери Стоун, в пустинята американците са направили скривалища, огромни пещери, храна. Пълни с храни, с консерви. И сега, сестра Цецка знае, че в Синай има пещери, а Антихрист няма да знае. Абе, Пери Стоун, ти на какви ни мислиш нас българите? Ние сме аборигени сигурно българи. Значи Антихриста ще знае, че в, там, в Синай, в пустинята, в пещери, големи подземия са скрити много храни за християните, които, нали, ще ги подгони Антихриста и те ще избегат там и ще се скрият. Но той ще му се даде власт на цялата земя, бе. Той ще управлява и Америка, и Русия, и всички. Точно той, как пише там? Но той ще ги знае къде са тия храни, бе, да и те заблуждава хората. И какво е това? Бе, той е лъже пророк, Пери Стоун. Говори глупости. В Синай има храни, не се бойте, там ни е приготвени, имаме консерви и като дойде Антихриста, 3 години и половина ще ядеме консерви. Не се заблуждавайте, той ще ни открие където и да сме. Но, блажен и свят, он е който устои в тия много трудни дни. Много трудни дни. И това е ето една ерес, която се проповядва от 50-та църква, че преди да се появи Антихриста, нали, църквата е грабната, но той какво ще прави, като църквата я няма? Нали, той идва тук да победи християните.
кого ще воюва? С кого ще воюва той? Ще воюва с светиите и ще ги победи. Ми нали те са на небето? Нали Перисана църква каза, че те са на небето? Божия църква също вярва, че светиите са на небето и Антихриста тук ще се разпорежда. Ама какво се разпорежда? Той задачата му е да смачка църквата, да победи светиите. Него не го интересуват Антихриста, те са негови. Той си ги е вързал тек и си ги влаче към ада. Те са негови. Той идва тук, за да смачка християните, да унищожи християните, да съблазни християните, да ги накара да се откажат от истината, да се съгласат с лъжата. Защо праща лъже пророческия дух? Ами за да ни накара да съгласим с лъжата. Да се съгласим, че виното е символ за тия, дето накрая дойдох. А символ е, когато се молите кръвта на Господ Исус Христос да ме очисти от всеки грех. Е как те очиства, нали има кръв? Сипат ли ще кръвта на Исус на главата или некъде да те очиства? Как те очиства? Ми очиствате. Аз го вярвам, че му очиства кръвта на Исус. Ама то трябва да го пипнеш, да го видиш. Не може да го пипнеш. Духовните неща не се пипат, те се вярват. Те се вярват. Те се вярват. И они, които проповядват и вярват, че това не е кръвта на Исус, че това не е тело Христово, изопачават думите на Христос и точно това са хора подвояни на духа на лъже пророка, който мами Вселената и изопачава нещата, за да може да съблазни, ако може и християните, и ние да кажем, добре, съгласни сме с вас, нема да си съгласявате. Това е кръвта на Исус. И затова те осъждат. Защо осъждат православната църква? Защото когато се причастяват хора, пее Тяло Христово приемите и спасени бъдете. Тяло Христово приемате. Не приемате символ. Та не е тяло. Източника на безсмъртие е семете. Да. Последно. Това е безсмъртието. Затова устоявайте твърдо. Никакви преимущества и никакви привилегии, ако ви предлагат, нищо не се съгласявайте, за да не ви се парзолите и така да даде му се време, 3 години и половина, това ще бъде, когато през тия 3 години ще избива християните и ще ги побеждава. Дадено му е време, шанс му е дадено, докато се надигна, казва кой? Архангел Михаил, великия княз, и започна война срещу тримата, Сатана, Антихриста и лъже пророка. А през това време, докато дойде Архангел Михаил, какво им се даде на тия тримата? Дух, духове, три жаби, лъжливи духове. И тук си сещам за един случай. Бехме в един дом, една домашна църква. И когато се ръкувах с брата, който беше там в църквата, нали аз като дете много обичах да лова риба. По реката сутрин излизам и на обед една торба риба нос. С ръце ловех рибите. Обаче от време на време хващах по някоя жаба. И тогава в мене идваше едно отвратително чувство от жабата. Погнуса. Погнуса от това животно. То не е така, като го гледаш, нали, хубаво, жабка, жабче, нали, да му се радваш, но като го пипнеш, чувствам погнуса. И когато се ръкува с това човек, усетих същата погнуса, когато хващам жаба. А той човек е в 50-та църква, говори на език и тълкува. И аз се усъмних. И като тълкува, казва, в теб виждам това добро, но виждам и това. Тука си спъваш, тука падаш, нали, негативните и позитивните неща. Но забелязах, че употребява ни думи, които Святия Дух не може да употребява. Той казва, предполагам, може би, Святия Дух няма може би. Там е да и не.
Там е да и не. При него нема може би. И затова се помолих и казах, Господи, ако дарбата на този човек да тълкува е от Тебе, говори, защото слугата Ти слуша. Но ако не е от Тебе да млъкне, бронирай ме и да не може да каже нищо за мен. И той обиколи всичките, аз бех коленичал до вратата, стигна до мене, стоя и каза накрая, за брат Петю нищо не мога да кажа. И те, ма защо бе брат? Ма защо бе? Имам видение за него. Брониране като танк. Бог, аз казах, бронирай ме, нищо да не може да каже. Брониране като танк. И сега, въпросът е, този човек може ли да говори на езици? От дарбата му езици от Бога ли е? От Бога е. Защо? Виденията му от Бога ли са? Какво видято е? Че съм бронирал. Помолих се и ме виждате, съм бронирал. Тълкуването му от Бога ли е? Не от Бога. Защото аз се помолих и казах, ако не от Бога, да млъкне. Ако не от Бога, да млъкне. Отиваме в един дом да се молиме за едно болно момче. Неговия баща ми е съученик и работеше в националната телевизия. А детето му е болно. И когато аз влизам, нали, там един свещеник, една попадия, Христо се казваше свещеника, ха, брат Петър, тама с брат Петър да поговорим и тя веднага, брат Петър, искаш ли да знаеш какво Господ мисли за тебе? О, разбира се, много искам да знам какво Господ мисли за мен. Вика, дай си ръката на отец Христо, ние сме на масата така, аз си подавам ръката, но в момента, кога усъмних се, какво мисли Господ за мен? И казвам, Господи, ако дарбата на този свещеник е от Святия Дух да говори, ако не да млъкне и да не може да каже нито една дума за мен. И той стои така, хората са му събрали, ние стоиме двамата и си държим ръцете, десните ръцете. В едно време попадията от тази страна. Аре бе, Христо, какво става бе? Какво казва Святия Дух? Вика, нищо не мога да кажа за брат Петър. Защо бе? Защото се е помолил ви. Дявола знае ли, че съм се помолил? Знае, обаче Бог му е казал, млък. Млък. Този човек беше свещеник в Ботунец. Цяла София се избърбиха сестрите там да ходят, да им каже Господ какво мисли за тек. Какъв беше той човек? Ами той човек, и като свърши, нали, свърши това молитвата и тя се обръща към мен и казва, брат Петре, ти знаеш ли, вика, че отец Христо, моя съпруг, в миналия си живот е бил цар на България. Вика, откъде ще знам такива тайни, вика. Ама вие сигурно сте били принцеса, някоя романска или гръцка принцеса. Ма разбира се, че съм била принцеса ви. Какво е това? Духа на лъже пророка, духа на антихриста, ако вярвате в прераждания, спасявайте се, спасявайте се. А той човек, колко народ е излъгал там Ботонец, колко хора са отишли и той ми говори лъжи и ги е наплашен и те си мислят, че Господ ги е отпърлил. Не бойте се. Добре. Друг има ли нещо да пита по въпрос? Да. Сега ще се молиме, ето, и да сме с настроение за Рождество Христово и да плачеме и да се молиме за болните, защото Бог няма втори път да ми казва, когато преди 2 години се помолих на Бадни вечер, Господи, зарадвай ни българите, зарадвай ни, зарадвай ни, зарадвай християните, зарадвай управниците, зарадвай пастирите, свещениците. И изведнъж Господ ми заговори, плачи,
Плачи за пастирите, плачи за свещениците, плачи за управниците, плачи. Плачи, защото не знаеш къде заминават, къде пътуват. Брате и сестри, да се помолиме за Мирослава в Германия, за Едислав, опериран от рак в стомаха, за Радка от Варна, оперирана от тумори в черния дроб, за Линия в Германия с липващи органи. Младо момиче. Така се е родило дете. И нещо сега се установили. Сега се установява, че липсват някои органи. Леле, Линия. За покаяние на Петя след операция на рак на дебелото черво. Милост Господи! Покаяние след тая операция се иска вяра да повярва. За покаяние на моя син Борис, синове Борис и Боян и техните семейства. Весела! За покаяние на Александър и Станислав и техните семейства, майка им. Не мога да дишам добре след COVID. Елеонора, милост Елеонора, милост за Елеонора, Господи. Белия дроб, белия дроб. Елеонора да изповяда греховете си. Имам няколко такива случаи, които Господ ги цери моментално в момента. Деха на командно дишане. Това направили, направих. Това правили, правих. А това правили, това правих. Господи, освободи го. Освободи я. На другия ден са здрави. На другия ден ги изписват здрави. Да изповядат греховете си. Една на друга, един на друг. И тук има спор, нали, ние с сестра ми, тя е православна, вече е християнка, нали, тя си е православна, ходи си на православната църква и се препира с мене, нема един на друг на свещеник. Защото православната църква казва, изповядайте греховете си на свещеник, който има такава власт, той е изповедник, това няма нищо лошо, но Апостол Иоанн казва, изповядайте един на друг греховете си и молете се един за друг, за да оздравеете. Така че Библията казва, един на друг. Аз на теб, ти на мен греховете си, молиме се и Господ ни освобождава. И затова ни казва, не представайте да се събирате, защото събранията ви в Христа Исуса ви освобождават и ви очистват от всеки грех. Как става? Не знам. Не знам. Но ако не престанеме да се събираме тук, да се молиме, няма да бъдем очистени. А ще бъдем очистени, ако се молиме. Защото един става и казва нещо, което мен ме изобличава. Значи, прочетах го това, Мартин Дипче паутизъм, Пламен Попов и целение на тазо бедра настава и на краката. Мариана, покаяние на цялото и семейство. След коронавирус много хора се оплакват от проблеми с краката. Удръги в краката. И целение на моите крака. Имам силни болки и се уморява много, сестра Роси. Сестра Роси. Димчо има проблеми с краката и вчера е ходил на такъв пирогов специалист и той му е казал, нали мога да го кажа, натопяваш един памук с спирт и го слагаш на болното место и крака ще ти мине. Опитайте. Може спирта да загрее. На ставите и на кости. Аз обаче сънувах сам. Какво те боли? Един старец ме пита. Викам, боли ме суходвирето долу. Боли ме крака. Боли ме крака.
Яш лук. Кажи. Слушай, скажи, ти сега ще кажа. Да, добре. Яш лук. Печен с картопи, с лук. Обикновен лук. Нали, кромитно. Може и праслук. Повече праслук. Той е много сладък. Една година, една зима беше, по едно село спрехме да обядваме и аз бе карах работници. Тогава с един взил работилница и никъде не съм ял толкова сладки такива кюфтета. Кюфтета беха, да. И като дойде, тоя хелнера, викам, абе, много сладки кюфтета, бе, какви сте кюфтета, какво сте ги подсладили, да не сте слагали метва, ма нема, не сме слагали, бе, не знам, бе. Викам, питай там тоя готвача, да дойде да каже, много му харесваме кюфтета. Готвача дойде и вик, знаете ли защо са сладки моите кюфтета? Защото не са с кромит, а с праслук. Кюфтетата са с праслук и той е по-сладък. Така че може и праслук да хапвате и хромит лук, хапвайте повече и вярвайте, че с вяра обаче го приемайте. Че ставите и костите малко ще се затегне. Амин. Брата и сестри, молете се за Андрей от Испания, на когото му предстои тежка операция на червата. Също така да се помолим за Ани, също от Испания, която прекара тежка операция на гърдата. За сестра Марлен, която има рак на кръвта, ваша сестра в Господа. Ще се молиме за тия сестри и братя. Нека да бъдем по-търпеливи. Да се молиме, защото като се молиме за тях и ние оздравяваме. Брата и сестри, моля ви да се помолиме за Борис. Болен е от рак. Бог да го изцери, ако е волята му. Борис, да му се даде един мирен договор, да се кае по мирния договор, да изповяда греховете си и Бог ще го изцери. В този мирен договор е казано. Който от сърце, неформално, приеме този мирен договор, ще бъде изцерен от всяка болест и рака. И рака. И с нощи се обажда един младеж, който казва, нали, не е болен от рак, но е бил наркоман. И казва, брат Петре, попаднал ни мирния договор и книгата Изцерени чрез вяра в Бога. Като почнах да я чета от вечерта, сутринта я прочетох до края и там има мирен договор. И по мирния договор плаках и се отричах. И от този момент не ме интересуват наркотиците. Бог ме освободи от наркотиците. Само с прочитането на книгата Изцерение чрез вяра и Бога. Но той го е приел как? От сърце. От сърце. Този човек се казва Георги, молете за мен и е приятел на Георги полицая от къде беше? Финландия. Георги полицая, може да ми се сърди, но брат Димчо го пита. Той беше полицай и християнин, и е повярвал. Георги, ако командира или партия ти ни нареди да застреляш Петър Велев, ще го застреляш ти. И той вика, ми аз изпълнявам, вика, заповед, ще го застрелям. Той е мой брат в Христа. И каза, е, Димчо, верно ли това, което е? Той вика, ще го застрелям. Аз командира ми нарежда да застрелям Петър Велев и аз трябва да го гръмна. Сега е в Финландия. Бог да го благослови, дано сега е решил да не ме застреля вече. Смеем сега, ама е сериозно. Молитва за дъщеря ми Александра Лазарова. Има болка в китката на ръката от години, на лявата ръка.
Милост Господи за Александра в китката. Има обтегнато сигурно некои сухожилие тук. Много е работа. Десна ръка ли? Ама коя ръка е? Лявата. Молитва за Филчо Лазаров. Има изтърпване на пръстите на краката и ръцете. Николай Александров, сигурно. Алендаров, така ли? Алендаров. Освобождение от интерес към комарджийството. А, интерес, то си е демон. Не интереса ми си е демон, трябва да се молиме за него и то много сериозно. Вирсавия, след кома, за пълно изцеление. Йоан, аутизъм, има подобрение. Александър, брат на Гинка, тук ли е страдин? Вече е по-добре, почва да изговаря изречения. По-рано само освен и думи, сега изречения. Сестра Цветанка за зрението. Господ да усили дясното око. И ставите по кръста и гръбнака. И краката. Да. Сестра Верка. Разрешаване на здравословните и проблеми. Къде е? Тук, ето я, да. Сестра Весела, пълно изцеление след операция. Мартин, освобождаване от дрогата и цигарите. Мартин, да кажат на Фикия, да вземе мирния договор като това момче от Варна. Георги, цяла нощ и цяла книгата и изцеление, че не вяра в Бога. И сутринта не го интересува дрогата. Не го интересува другата. Ели, Христо, Бойка, Весела и Мария за работа. Жулиета, болки в гърба и кръста. Много хора след ковида имат болки в гърба и кръста. А такова ставите тоя нечистив дух. Нали? Има много спорове на професори, доценти, академици, но аз ви казвам, че е дух, защото го видях. Сена, възпаление на очите, майка беше Мария. Таня беше, да. Майка беше изцелена от коронавирус. Илия, проблеми с простатата. Имаше откровение, че проблемите му идва от многото лекарства. Многото лекарства може да блокират и бъбреци, и простата, и други, нали, отделителната система. Ако човек взима много, той взима много лекарства за това, че има нещо, как се казва там, с мозъка, не може да пази работа. Забравя. И гълта вика цели шепи с лекарства, но те не помагат. Но аз вярвам, че това е дух при него, демон. Ели Димова, паника, така и стрес, да се пазиме за нея. Кирил Кирилов, болен от левхимия. Александър, защита от вещици и магиосници. Мария, съвършено изцеление и утвърждаване във вярата. Семейство, Митеви, Спасови, Димови за покаяние и спасение. Александър за нов дом. Игор, покаяни и спасени. Мария Иванова, Елена от Пловдив, Мария от Кокорево, Теменушка, Калинка, Бойка, Елена от Димитровград, Лили, Димитър, Крум в Чехия, Мария от София. Всички са добре и царени от рак, от разни видове ракове. Господ да ги защити и да ги опази. Да ги опази от химио и от лъчетерапии, които може да им предложат по-бързо
оздравяване и така предложиха на баща ми една лъче терапия и го умориха на 16-та терапия. Надежда от Костин Брод, двойна бронхоплемония, изцерена е, брат Христо имаше видение гъба, намерила е това лекарство, дето се произвежда от гъбата, пила е и тя се обади, здрава съм, слава на Бога. Да се молиме за Явор, а той каза също, че е добре, може да престане вече, но за защита. Защита, да. Иоанита и Снежина в Англия на брат Петко, майка му, първо сестра му и майка му, за пълно изцерение, брат Павел и Теодора, за Цветана от Горна Оряховица на брат Сашо, съпругата, оперирана е рак на гърдата, да бъде съвършено изцерена. Екатерина и майка и Диана имат здравословни проблеми в Германия. Брат Цветан, има ли някой информация за брат Цецо? Некой. Не се ли обаждал? Не. Антон е на хемодиализа. Мариола, обадила се, че е по-добре, обади ми си и на мене. Беше на сестра ми се обадила, че пак се е върнали в болница, пак се. И да се молиме за нея и за нейните синове, Господ да ги опази. Сестра Фиданка от Кюстендил, Теодора, Мариана и Кирчо Незрящи, за Павел и Теодора, за Георги, брат Георги е тук, за възстановяване, съвършено възстановяване след инсулта. Ръката му е добре, кръка му е по-добре, но пълно и съвършено изцерение. И за децата му, Ралица, Павел, Петя и Теменушка. Съпругата му Теменушка, да не мисли, че тя му е дъщеря. За брат Мирослав ще се молиме. За Димо и майка му Елинка, от COVID, от Враца. За Иван, Бог да го докосне и да го привлече към себе си. Попива си от алкохола. Тук ще спра за малко за това пиене. Моята бригада имаше един много здрав човек. Казваше се Стамен. Е, такива му беха ръцете. Като вземе бойния чук, почне да бие. А за другата имаше един също много здрав човек, Коци се казваше. Той беше по-висок, едър около 2 метра, грамаден, също като Стамен. И тия двама мъже се разболяха. Моя Стамен се разболя от цироза на черния дроб, а Коци се разболя от възпаление на бъбреците и го включиха на хемодиализа. Но, защо се разболяха? Тия много здрави мъже, тия двамата мъже са се басирали да изпият по 1 литър водка на екс без почивка и да им по сините вешир да им начертаят 50 метра и да ходят по чертата на тебешира от един край до другия край. Който издържи и не падне, печели 100 лева. Но на времето 100 лева беха много пари, някои получаваха 100 лева заплата. Моите аз бех бригадири и получавах 200 лева заплата. И двамата юнаци изпиват ракията, и двамата върват по тебешира, по линията и отиват до края и никой не пада. И никой не спечели баса, защото и двамата издържаха. И много скоро след това геройство, единия умра от цироза на черния дроб, а другия от бъбре. Какво искам да ви кажа? Не си играйте с огън. Не си играйте с огън. Ама една рекийка, ама 100 грама, няма проблем, ама 200 грама, няма проблем.
Освен това е много страшно. Нали, аз чувам за един мой приятел, брат в Господа, който си пине две рекийки, качва се на камиона и кара грамаден камион. Той върши страшен грах, като е възможно некъде да му се замотае главата и да направи катастрофа, да убие човек и да се събуди в ада. Затова казвам, това ви казвам, защото друг ми се обади там. Брат Петре, ти с това пиене, аз не мога да се откажа от алкохола, ама те слушам и ти само говориш против алкохола. Аз не съм против алкохола, защото алкохола Бог го е сътворил. Нали, Бог е направил да има алкохол. И тия, които казват, че ги болят краката, глезените, лекар е казал на Димчо, едно парче памук, натопяваш го с силна рекия, ели с спирт, лепиш го там, дето те боли, бързаш го и ще престане болката. Направете го и вие. Нали? Ама не да си гориш, да си гориш джигера, дето казва народа. Затова, ама може по-малко. Аз знам, че може по-малко, но алкохолици казват, че не може по-малко. Те казват, без една мога, но с една не мога. С една не мога. И аз знам, че вие сигурно такива хора искате да ги почерпите на Рождество, на Нова година. Имате приятели и някакви такъв приятел. Ела тук, ела се отбива тук, искам да те почерпя. Дай му тук, какво пиеш? Ами пия гроздова. Дай му една гроздова. Айде, на здраве, да си жив и здрав. Обаче съм чувал от тия хора, които идваха, моят вуйчо имаше кръчма на време и аз бех на времето и аз бех близък от тази кръчма, вуйчо ми там беше и пияниците на здраве, на здраве съм ги чувал и викат, ха на здраве, а другия вика, това на здраве ми взема здравето, това на здраве ми взема здравето. И трябва само на здраве. Затова ви съветвам, може, казвам ви и оня път, говорихме, може да пиете една чаша вино, може да пиете една лъжица, казва доктор Черков, една лъжица гроздова, но не две лъжици, а една. Само за обеззаразяване на стомах. Но ако мене ме питате, ни една. Не ви трябва ни една лъжица. Защото една лъжица алкохол така нормализира функциите на сърцето. Няма да ти нормализира функциите на сърцето, ако имаш порок на сърце. Не се заблуждай. Няма да стане. По-добре си бъдете въздържатели. По-добре е да не пиете. По-добре, няма нужда. Ама има такива моменти, когато някой човек трябва да го привлечем, трябва да пием по една чаша с него, за да може да му благовестваме. Аз мисля, че не е място кръчмата, място за благовестието. Бог е дал едни други сгради, които се казва дом за молитва на всичките народи. И ако искаш да му благовестваш, вместо да му благовестваш, покани го на Рождество Христово. Ела да отидеме на църква. О, приятел, съученик, ела да отидеме на църква. Днеска Рождество Христово. Поканете го, може да си спаси една душа. От една покана. Водиш го в църквата, той човек повярва и се спасява душа. Добре, ще се молиме сега. Има ли други нужди? Има, да ти кажа, може ли не? Нашата кучен две може от дома да се помолим, ударило се отчето и може да ускъпе. И? Куча Ая. Кучета. Ние се молим един път за него. Да. Пак. Се молиме пак. Ако се молиме, защото аз имам психични проблеми от едно време, на 3 годинки ме блъсна кола и съм бил по психиатър, тогава майка ми и баща ми ме дадоха в дом за сираци. Вие го знаете, аз съм ви казвам. И да направи така Господ, че да ми даде дом и да ме
събере с моите родители. Това ми е мечтата. Защото психически не съм добре от още от малък. Лежал съм по психиатри, по лудници и така. Добре. Да го събере с родителите. Какво? Да го събере с родителите му. Господ да го направи миличките родители. И да ми даде собствен дом, това ми е нещо. Да го събере, той е сам, самотен. Родителите му са го изоставили. Един брат от 50-та на църква ме покани в един ресторант на Толбухин. Не знам какъв беше повода там, не знам какво беше. И ме запознава и каза, брат Петре, това са моите биологични родители, това ме е родила, това е майка ми, това е баща ми. А тия двамата са моите родители, които са ме отгледали. Те са били студенти, оставили са ме, но те са ми родили и аз ги почитам и ги уважавам. Тия пък са ме отгледали и съм им още по-благодарен, защото са ме направили човек. Затова и едните обичам, и другите обичам. И сега запознайте се мои родители тук и се обичайте вие. Вие сте ми дали живот, а вие сте ми отгледали. Кажи! Искам за последно да се помолим за пастор Станислав Тодоров, който е от Войнеговци. Малко не чувам. Станислав Тодоров, спаси да му какво е лапок, по-рапет. Какво има за Станислав Тодоров? Искам да се помолим за пастор Станислав Тодоров, защото един ден останах на улицата и той ме спаси, да не замръзна. В Войнеговци. В Войнеговци? Да, в Войнеговци, това е по тега, там, две седмици. Ви се молим за Светослав. Жена му. Нещо няма ли информация? Не, Зорка не. А, те са раздели. Те се разделиха, те се раздели. Така, и какво мамо и него сега се разбрах? Там е къщата на Станислав, на майка му и на баща. Той ще да замръзе и Станислав Тодоров го е... Прибрал. Го е прибрал. Бог да го благослови, че там го е прибрал. Да. Сестра Виолета да се помолиме. Има ли информация за Виолета? За възстановяване. За възстановяване. Пълно възстановяване. Да, амин. Добре, друг. Исках да кажа нещо. Алкохолиците, които са тежки алкохолици и пият алкохол, могат да се разболеят от рак на гълтача. На лекарите го казват. На гълтача. Рак на гълтача. Да внимават, да внимават. Добре. Ще се молиме малко по-дълго сега за всички тия хора. Ще се молиме, брати и сестри, Господ да чуе. Аз знам, че може да чуе и без да ги споменаваме. Искате ли да един по един да се молим? Или за всичките наведнъж? Ела, ела напред. Една нужда. Една сестра, Карина се казва. Елена. Карина. Дарина. Дарина. Да, в реанимация от COVID. О. Карина. Дарина, Дарина. Карина. Да? Га. Като Карлово. Карина. К. К. Точно. Карина. Карина. Молиме за моята сестра. Защото е правена операция от рак, Снежа се казва. Милост Господи. Как се казва? Снежана. Ивана. Снежана. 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 Снежана, добре. Други има ли? Брат ви, е, там има. За моето семейство, за защита. Твоето, за Александра. И за Александра, за цялото семейство. Добре, за цялото семейство. Господи, ние вярваме, че ти си тук с твоя дух на това наше събрание. И всичките тия души, които ние ги предложихме, до една и Александра, и всичките тия, които аз ги прочетах, които предложиха сестрите и братята, ги предлагаме пред твоя небесен престол да бъдат приети, молим, Отче Свети и Праведни, като писмени молби пред Твоя небесен престол, в името и достоинството на Твоя единороден и възлюблен Син Господ Исус Христос, който е нашия Спасител.
приеми тези нужди. Помилвай тези хора. Болни от COVID, болни от тумори, от раци, изцерени от тумори, от раци, запази ги, опази ги, възстанови ги. Молиме те за тия, които имат проблеми с алкохола и цигарите, развържи ги, пусни ги на свобода. Също има и такива, които са наркомани, които не слушат, Господи. Моля те, Господи, некои ме прекъсна тук и аз те моля и за тези хора, последните, за Стоянка със силно главоболие, за Теменушка с депресия, за Норчето за пълно изцерение, за Силвия рак на гърдата, за Поля в Холандия, признаци на рак в стомаха, за Данаил от Варна, за Георги, бивш наркоман, изцери го, Господи, от цигарите, за Райна, много силни болки в кръста, сестра Райна, от Хаджи Димитър, смили се за нея и болки в краката, за Венци от Англия, освободи го от хомосексуални атаки. Той е освободен, но отново от време на време го атакуват. Ние те молиме за майка му Силвия и за баща му Аспарух. Господи, освободи ги да не воюват против вярата на Венцислав, че е повярвал в живия Бог. Господи, смири се над всички тия люди, които ние ги прочетахме тук и моля те, разреши проблемите им, защото вярваме в един везде със Бог, който знае всичко. И преди тия бележки да бъдат написани, ти ги знаеш, но сега ги предлагаме пред теб и те молиме да отговориш според твоята велика милост и жалост към човешкия род. И цари болните, и цари измъчените. Господи, помилвай ни. Молиме те, прости ни, каквото сме съгрешили с думи, мисли и дела. Ако духа на Антихриста или духа на лъжепророка ни е подлагал и ние сме се отклонили наляво или надясно от твоето слово, върни ни при себе си, Господи. Молиме те да помогнеш на моите брати и сестри, от всички вероисповедания християнски, които са се отклонили наляво и надясно, помогни ни да се върнем при Тебе, източника на живота. Слава да бъде на името Ти. Идваме сега при Тебе и Те молиме, помогни ни, Господи. Погледни милостиво над нас. Изпълни ни с сила отгоре. Ето ти каза на апостолите, стойте в Йерусалим, докато се облечете с сила отгоре. Сега ние стоим в град София и чакаме да се изпълним с сила отгоре. Изпълвай ни с сила отгоре и прати Святия Дух върху нас. И ни дай сила да отсичаме и да отричаме всеки опит на антихристи, всеки опит на лъжепророци, да ни отклоняват от пътя, истината и живота. Господи, слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, славиме Те, величаваме Те, Свята Тройца, един Бог в три лица. Поклон на святото Ти име. Слава, чест и поклон на името Ти. И сега Те молиме, прати Святия Дух върху нас и изпълни ни Душе Святи с силата Си. Мини от темето на главите ни до пръстите на краката и ръцете ни. Мини през нас със силата и огъня си. И изгори всяка болест и всяка немощ. И пропади всеки болестен зъл и нечист дух. Всеки дух на Антихриста и на лъжепророка да напуснат това събрание. В името на Исус. Всеки магиостнически дух. Всеки дух на клетви и прокоби да напусне и да отиде там, където ти си му определил място. Молиме те за Иванка в Гърция и за Ради,
Помилвай ги и благослови ги, Господи, там където са, да мине Святия Дух и през техните тела. За Мирослав там където е, да мине Святия Дух през неговото тяло. Амин. И да го изцери. Амин. Там където е Венцислав в Англия, брат Петко в Англия, майка му и сестра му, Снежина и Йоанита, да мине Святия Дух през тях и да ги вдигне от леглата им. И всички други, които ни слушат по целия свят, Душе Святи, ти изпълваш Вселената, ти си в София, ти си в Сингапур, ти си в Америка и в Канада, там при нашите братя, изпълни ги със силата си, мини през телата им и цари всяка болест и всяка немощ, и царявай кости, и царявай стави, и царявай сухожилия, и царявай бели дробове, и царявай черни дробове, и царявай жлъчки, панкреаси, премахвай язви, гастрити, колити, възпаление на бъбрици, и царявай бъбрици, и царявай генитали, и царявай простати, и царявай мозъчни заболявания. Господи, и царявай ни от всяка болест и от всяка немощ, и царявай и от атаките на духове нечисти, духове на шизофрения, да напуснат телата на моите брати и сестри, които са натоварени, вързани, да бъдат освободени в раните на Исус. Господи, помогни ни с страх и трепет да заставаме пред Теб. Ето наближава денът, когато ще си спомним за Твоето рождество в Витлеем. Помогни ни да го приемеме с пълна и съвършена вяра, с пълна любов към Теб, към Твоята свята майчица, която Те е родила, и към свети Йосиф, който е на малко почет и уважение, като че ни в православната и протестантските църкви, не такова каквото е в католическата църква, там той е на голяма почет. Помогни ни и него да го почитаме и всички свети. Амин. И помогни ни да опазим вярата до край. Да, Господи. Молиме Те, Господи, да опазим вярата до край, да устоим, ако през дните на нашия земен живот дойде Антихриста, дойдат, за да ни слагат печати на ръцете и челата, да устоим до край, да не се поддадем, да предпочетем смъртта, отколкото цяла вечност да горим в ада. С твърдостта си ще придобиете душите си, ни предупреждаващи, Господи, и затова ни дай тая твърдост. Молиме Те и за Станислав, който е приел нашия брат там, за да не замърне. Молиме Те и за други, които са по улиците клошари, които мръзнат. Господи, промисли тия наши управници. Сигурно има достатъчно казарми, изоставени казарми, изоставени блокове, жилища, да се погрижат за тия самотници. Господи, помогни ни, ние с което можем да помогнем със средства или с други неща около Рождество Христово, да бъдем по-щедри и по-внимателни към страдащите се, към страдащите. Молиме Те, Господи, да благословиш България и да опази страната ни от катастрофални земетресения, наводнения и бедствия, торнада и други бедствия. Молиме Те за мир в град София, за мир в цяла България, за мир в Йерусалим, и за мир в Израел, и за мир в Европа, за мир между Русия и Украина. Не допускай да се избиват хиляди там наши брата и сестри да загиват.
Господи, смили се над нас. Помилвай ни, благослови домовете ни, привлечи роднините ни към себе си. Всички наши родственици привлечи ги към себе си и запиши ги в книгата на живота. Така, когато дойде Антихриста, да не бъдат отмъкнати от този вълк, но да бъдат спасени душите на всички ония, които са записани в книгата на вечния живот. Помилвай ни, и ако между нас има някой, който не е записан в тази книга, сега го запиши, Господи. Амин. И му покажи пътя на спасението. Амин. Да тръгне към покаяние. Амин. Да тръгне към новорождение, да тръгне към водно и духовно кръщение. Амин. Слава да бъде на името ти. И сега всички заедно желаеме да ти се помолиме. Отче святи и правени, в името на Господа Исуса Христа, с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да си святи Твоето име, да дойде Твоето царство, да бъде Твоята воля, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай го нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас, човеците, и заради нашето спасение, слезе от небесата и се въплатил в Духа Святаго и Дева Мария, и стана човек, и бе раснат за нас, приходния водата и страда, и бе погребан, и възкръсна третия ден според Писанието, и се възнесе на небесата, и седи отясно на Отца, и пак ще дойде за слава, да съди живи и мъртви, и царството му ще има край. И Дух Святаго, Господа, живоприящия, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме на равното Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците, една свята, вселенска и апостолска църква, и изповядваме едно крещение за опрощаване на греховете, чакам възкресение на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. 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 Господи, освети тези дрехи. Освети човеците, които ще ги приемат. Освети тези дрехи. Молиме ти. И когато бъдат поставени върху телата на болните, всички болесни, зли и нечисти духове, напуснете телата им, Амин. Напуснете душите им, Амин. Напуснете духовете им, Амин. Напуснете домовете им, Амин. В името на Исус. Амин. И се помолихме за Илия Миланов. Господи, молиме те за брат Илия Миланов. Говори му на сън в нощно видение, да се отрече от тия ереси за братята и сестрите,
ти, които уж е родила Твоята свята майка, света Богородица. Помогни му, Господи, да се отрече от тая ерес, да не би всичкото му служение да отиде на вятъра. Молиме те, смили се над него. Той ти е бил верен толкова години, Господи. Също те молиме за тия символи. Покажи му се и му кажи. Моята кръв действа и сега, в момента. Може да те очисти, никакъв символ не може да те очисти и може да те спаси. Затова те молиме, говори му Господи, смили се над него, смили се, помилвай го, спаси душата му и изцери тялото му. Ето аз го чух, че той е твърдо уверен, че е спасен и твърдо убеден, че в него живее Святия Дух, че в него живее Исус. Но Исус не може да каже, че майка му е родила още 5 дъщери и 4 синове. Духа на Святия Дух не може да каже това. И затова те молиме, Господи, помогни му да се събуди. Помогни му, за да не бъде засъблазан. Смили се над него. Амин. Айде, брат, нещо действа. Беше на работа, не знам. Какво става? Тони, ако е тук да го извикаме. Тони. Антонет, ако е тук да го извикаме. Ако е тук да дойде. На работа беше. Навънка е. Аз не го видях отвън. На работа. За сестра Райна, брат Петре, има една клечка киврит, така брасната и запалена. Клечка киврит. Да. Това бих. За сестра Райна от Подуенската църква там. Вижда клечка, хибрид се пали. Да не се пали сигурно много лесно. Да не се пали с мъжа си и сина си там да не се карат. И понеже за дрехите не съм го записал, като служи Библията и се почна да се моля за дрехите, виждам една свещ беше изгасната. Значи като продължи молитвата, свеща се запали. Ами хората, които ще получат тия дрехи, да го приемат с вяра, защото ако не вярват, ние носим и дрехи, ама ако човека... Сега той, който се моли на дрехата, трябва да вярва, но и той, който я слага върху себе си, също трябва да вярва. Ако е ми да опитаме, айде да видиме, дай да видиме дали ще стане нещо, нищо няма да стане. Нали, човека трябва да вярва, свеща трябва да се да гори, иначе... Свеща като не гори, тя нищо не представля. Свеща има сила, когато гори. Светилниците, запалете светилниците. И пак за свещи, понеже като започна молитвата, почна да изрежда доста хора. И при това изреждане, веднага след това е Райна, почна там за, вече не ги помня, за Англия и тук в България, една свещ гори. И си спомня този стих, вече това си от мене, и помня се стихът е, те го каза, изповядайте един друг греховете си, молете се един друг. Има една свещ, значи една душа, която постоянно се моли за България. Ама не трябва да е една, а трябва всички да се молим за България, за да прекараме мирен и спокоен живот. Защото ако стане земетресение, виждате какво става с тия наводнения по Сърбия, по Гърция, па и България, тук по Южна България. Такива бедствия си идват и ние трябва да се молим, милост Господи. Понеже заговори за България, точно като се моли за България, ти казваш, Господи, благослови България. Обаче аз чувам покаяние, подарък по милост от Бога. Трябва да се моли. Защото ти знаеш, ти му говориш, че как става покаянието, обаче по милост да не бъде, защото с трусове не знам как ще става. Второто е освобождение в България от духа на антихриста, това да се молим. И третото е за защита на тия беззащитите, мало имотни, сиромаси, вдовици, сираци, защото има много силни, нечестиви човеци, грабители и ги спомена днес. И той, който граби, ще бъде ограбен. Реално освобождение и защита за България. Това ми се дава за България. И за брат Илия Иванов, като се молеше,
Пак свеж, брактете, обаче доста дълга така свеж, защото аз се страхувах да не умре. Обаче тази свеж, да виждам, доста дълга гори. Още, има още животни. Така да го да вярвам, че е така. Но, за духа на Антихриста. Има заповед за освобождаването на Русия от духа на Антихриста. Такава заповед небето има и за България. Но българите ще трябва малко да почакат. Това чувам, това казвам. Значи, тия събития, които стават, вижте какво стана. Българите се засилихме, потиваме в Европейския съюз и вече там в каква беше тая зона. Нали? Еврозона. Еврозоната. И оп, дойде правителството на Жан Виденов, айде назад малко. Сега пак се засилим, тама да влеземе в еврозоната, айде ново правителство. Българите ще трябва малко да почакат. Защо? Защото не искат да се каят. Защото вярват на лъжата. Защото вярват на лъжите. И затова това, което ви казвам, това е на Ленин там, неговата теория. Шаг напред, два назад. Два назад, един шаг напред. Два назад, един шаг напред. После пак два, още един напред. Само по един напред. За българите е така. Трябва малко да почакат. Защо? Защото не искат да се покаят. Не искат да се покаят. Българите искаме да си правим какво си искаме и сега, като ни наложат тая конвенция, я подпишат и ще падне проклятие върху България. И ще почнат да се женят мъж с мъж, жена с жена и върху България проклятие. Ама Господи, ама той не може, той не е дал свободна воля да правим какво си искаме. Сами трябва да решаваме тия въпроси. Добре, давай, да не се занимаваме с политика. Болните и оперираните от рак. Виждам българската азбука, буква по буква, написана така на стената. Черни букви на бяла стена. Може би азбука на вярата. Да, ясно. Болните от рак трябва да започнат с азбуката на вярата. Азбука. Така, за Георги, за пълно изцеление, виждам войник в парадна униформа марширува смело. Там на местата, където да се провеждат Георги, официалните тържества. Ще може да марширува. Правда, Георги ще може да марширува. Изпълнени със сила отгоре. Значи вижда се заря посред бял ден. Силна заря и се виждат тези ракетите, които се изстрелват, са много ярки, много силни. Има сила. Господ иска да ни изпълва със сила, но иска на неговите празници да тържествуваме и да празнуваме. Защото някъде пророк Осия казва, понеже не искате да празнувате празниците ми, на празниците ще ви накарам да се погребават. Понеже не искате да ви празнувате празници. Не искаме да празнуваме Рождество Христово, не искаме да празнуваме Възкресение Христово и стават катастрофи. Но ние се молиме, Боже, на тая Рождество Христово да нема катастрофи, на Нова година да нема, да нема. Но трябва да ликуваме и да се радваме и да продължаваме да пеем и дома, да прославяме Бога и да си пеем тия рождествени песни и да славиме Бога. Изцерени от различни видове болести, покаяние по мирния договор, а видях и разноцветен букет цветя. Всички, които се изповядват по мирния договор от сърце, ще имат поздравления, ще имат радостни съобщения. Молитва за различни, за лежащо болните. Значи виждам наредени уръдия и едно по едно стрелят. Те така са наредени по четворки, например, и стрелят едно по едно.
лежащи болни се отправят молитви към Бога, които Бог ще покаже милост. И затова, ако вие знаете за някои хора, молете се за тях, Господ да ги освободи, да им прости греховете, да ги изцери, защото има хора пък, за които няма кой да се помоли. И затова ми беше дадено по 500 души всеки да си напише и да се моли. Дали ще може да събереме 500 души, даже по телефона ми се обади една старча, е събрала 500 души и се моли за тях. Тя не идва между нас, нека да от провинцията. Чула ни, нали, 500 души. И аз съм си направил такъв списък, взимам снимките от училището, от техникума, колегите от работа къде са били, той ги записва вътре в списъка и се моля, Господи, докосни го. Господи, ако болен коронавирус, изцели го, помилвай го. Но за някои от тях не знам дали са живи или не сме се виждали много отдавна. Господ да покаже милост, така че молете се за повече хора. Ето ви служение. Ето ви, вие питате тук, нали, ама служението, църквата не е на един човек, ами ето ви служение. Напишете един списък от 200 души и се молете. Но тук можете да станете да се помолите, когато аз се моля след мене. След мене, някой може да има видение, ето, видение, друг може да има нещо друго, желание, побужда го Святия Дух да се помоли. Христи се моли, след като мина молитвата, нали, Христи? Да. Ти си молиш, ето, тя се продължава да се. Некой друг може да извиси глас и да продължи. Давай, Панчо. С твърдостта си ще придобиете душите си и чувам тържествена музика. Помнете твърдостта. Не се колебайте, когато трябва да отрежете някой еретик. Не се колебайте, за да не би да му развалите настроението. Братко, това е ерес. Откажи се, защото е опасно. А който ви проповядва нещо по-друго, това, което ние ви проповядваме, да бъде анатема. Анатема отлъчен от Христос. Осъден на вечно осъждение без право на помилване. Това значи анатема. Който проповядва друго благовестие, ама той е много велик евангелизатор, не го слушай, ама той е папа, патриарх, ама той е патриарх. Друго благовестие, не го слушай, той е митрополит, не го слушай. Дръжте се здраво за Божието Слово. Казай на това. Така, за Илия Миланов да се откаже от ереси и от други неща, в които се е заплел. Първо виждам едно пате, което плува във водоем. Обаче след това накрая, като се моли, виждам отзад Дарт Вейдър. Какво виждаш? Дарт Вейдър от Междузвездни войни. Ма как е то? Демон. Да. Това е демон. Демона го чака да се откаже от тия ереси. Димчо, тук ли си? Нема, отиди си. Димчо ще ви каже, брат Патриков е свидетел, когато дойде неговия приятел и колега с жена му на вратата отвънка на Точна гара и плачеха, и той плачеше като дете. Рак на лимфите. Тук има, Димчо го има в снимка, е тук такава гуша. Толкова голема гуша. Молили сме се един път, втори път. И като отидахме от тях, намерихме една чанта, книги, Дан Браун, другите, които трябва да бъдат изгорени. И тогава аз видях видение, че той е словил книгите там, то вратата, и там един такъв от Междузвездни войни, нали, с железни такива. Да, да. Стои и го чака, за да го убие. И аз му казвам, изгори книгите. Изгори книгите. Аз ще ги говоря през зимата. През зимата мога да не си жив и изгори сега книгите. И беше в химио... не... хемо... каква беше? Там в болницата, тая раковата болница, хемо...
Хематология. Там беше хематология на, за кръвта, да, на системи. Отидахме там и му се молиме. И накрая той обаче не слуша. Накрая Димчо му каза: абе, ще умреш бе, разбираш ли бе, тук ще те уморят бе. Разреши ми да изгоря тия книги. И той вика: ето бе, брат Петър, той ме кълне. Абе, не те кълне бе, той те предупреждава бе, човече. Разреши му да отида да влезе и да изгори книгите. Той: добре, айде, отивай и ги гори. И то отиват с един негов колега, минават през оградата, отиват, взимат книгите и ги изгарят и на другия ден го пускат от болница и то отива на работа. И му казва на Димчо: некви сили ме изпълват, неква сила ме изпълва. И дойде на Точна гара и свидетелства, ама не остана. Малко така, бе. Дойдо, ама. Имам работа. Бе, остави работата, бе. Ти умираш, бе. Остави работа. Бог те изцерява в момента, бе. Отиде на работа. Почна да работи. Почна да си работи на работа. На другия ден отива на работа. След като изгори книгите. И какво става? Правят неговите колеги, но неговия началник си казва сам, че е сатанист. Той казва, че е сатанист. Неговия началник. И отидат някакъв ресторант. И след ресторанта той отново се влошава. И Димчо отива дома от тях и казва: кажи, ако нещо си похудил, ако оня Бог е похудил Бога и ти си съгласил, ако той те е накарал да кажеш нещо против, да се отречеш, кажи, кажи. И той му казал: абе, не ме занимавай, айде отивай си, не ме занимавай. И сутринта умира. И сутринта умира. Какво става? Който се отрече от мен, ама страшно нещо е Господ да те върне от смърт в живот, да те постави там на работното място и после ти да разказваш вицове против Бога или да се отричаш от Бога. Страшно е, страшно е. Давай, давай. Мисълта им беше такъв, аз го видех във видение, че стои с железна каска, железна, целия железен и чака да го убие. И го уби. Ето. Така и за дрехите. Значи виждаме една такава голяма стая. И вътре много хора в бели дрехи. Предполагам, че са лекари, сестри, но между тях стои и папата. Между тях? Стои папата. Папата в бяла одежда, така както е бялата шапка. Може да е символ, че лекарите се трудят, но освен труда на лекарите е нужна и молитва. Благословия и молитва. И молитва. Колко ще бъде хубаво, ако лекарите започват работа с молитва. Да. Колко ще бъде хубаво. Така, друг, Бог да ви Тони. Антоне, тук ли си? Той е на работа. Имаш ли видение? Ако нямаш, няма проблем. Но ако имаш и ги криеш, да знай, че Господ ще ти държи сметка. Ако имаш видение... Няма го. На работа е. На работа е. Аз съм бах, че е бъде. Аз бах едно видение, че тук се явява и към мен някакъв дух на някакъв починал в лудница, в ловъч, някакъв познат. Такъв дух те тормози. Не, той явно, аз всъщност бегвам. Бегал съм и в лечение, в диспансера 3 дена, обаче бех на доброволно и бил устрашен да бъда в принудително лечение в клуб, обаче не опътка явно духа в ловеч, нещо ми казват и там трябва да бъдеш ловеч, защото нещо ловеч имаш. Бех и в... Как се казваш? Как се казваш? Иван, живея в прабаба ми, духа ми каза, че прабаба ми, те не ми казват, че е ден във Франция, тук казах на Иван да се цитва, че всъщност, че има общност на Швейцария, има общност, обаче един, който пише, но явно, че баща ми е учил. Той е бил затвора, бил затвор и тук 3 години и след 2 години почива. Аз и майка ми и тук са били женени, как се казва, дето е в момента. Това е, там е психолог, лек психолог, има адвокат, има там, той е адреса, поне съм тук, как се казва. Остави ги тя, остави. А как се казва, отричам се, кажи. Някъде да ги дадам, но поне
Сега, Иване, кажи, отричам се от, греха, от греховете на баща ми. Отричам се от греховете на баща ми. На... И на майка ми. На бабите ми. На бабите ми. На дедите ми. На дедите ми. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. Приемам Господ Исус Христос. Приемам Господ Исус Христос. За мой личен Господ. За мой личен Господ. И Спасител. И Спасител. И универсален лекар. И универсален лекар. И Освободител. И Освободител. И те моля, Господи. И те моля, Господи. Освободи ме. Освободи ме. От всякакво демонично влияние. Всяко демонично влияние. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И цари тялото. Амин. Хайде да се изправим и да се помолим за Иван. Господи, молиме те за твоя раб Иван. Атакува го некакъв лъжлив дух и му говори за прабаба му и за умрелите му роднини. Може би този демон има някакви претенции. Но Иван се отрече от греховете на родители, на прародители от трета и четвърта рода. И сега те молиме да го докосни го, Господи. Амин. Помажи го, Господи. Амин. Изпълни го със силата си. Амин. И както нашия брат Георги от Варна за една нощ на другата сутрин е бил освободен от другата, така освободи Иван. Амин. Утре сутринта да се събуди здрав. Амин. Сега момента да бъде освободен. Амин. В името на Отца и Сина и Светия Дух. Амин. Всички болестни, зли, нечисти духове. В името на нашия Небесен Отец ви заповядвам да напуснете Иван. Амин. Да напуснете душата му. Амин. Да напуснете духа му. Амин. Да напуснете тялото му. Амин. Да напуснете дома му. Амин. И той да бъде свободен. Амин. В името на Исус. Амин. Значи виждам офицер в парадна униформа стои мирно. И след това виждам оръдия, които стрелят. Десетина оръдия почват едно по едно да стрелят. Това са молитвите, явно. Молитвите за Иван, да? Един годопад, средна година, годопад. Годопад. Добре, да завършим. И сега благодата на нашия Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух, да бъде с всички нас. Амин. С домовете ни. Алилуя. С чадата ви. Амин. С родовете ни. Амин. С църквата му на това място. Амин. В град София. Амин. В цяла България. Амин. И в целия свят. Амин. От сега и до века. Амин. Амин. Амин.